Ценов. Увод. В обнародвания преди няколко месеца от нас труд, праотечеството и праезикът на българите, ние доказахме, че не е имало идване на българи в края на 7 век, ами че българите са стари поселници на Балканския полуостров. Като се излезе от това гледище, разбира се, че ще трябва да се признае, че що се отнася до Балканския полуостров, източната Римска империя е била българска. А ако ние мислим, че Балканите – поне във време около Рождество Христово, са били заселени с българи, то се разбира, че и Македония е била заселена от много старо време с българи. Че македонците се казват българи, защото са си българи, а не защото са побългарени славяни. Този факт като че ли малко се взима под внимание от българските книжовници, защото те пак продължават да твърдят, че Македония най-напред е била римско-византийска, след това е била поселена с славяни, които в 10 век получили името българи от някакво си чуждо българско племе. Това българско племе било излязло от към реката Волга, преминало реките Днепър и Днестър и дошло на Балканския полуостров. Най-напред то се било заселило на едно островче в устието на Дунав, увеличило държавата си до реката Камчия и Стара планина, и по време на Самуил започнало да налага своето име и на македонските славяни. Тъй се описва началото на българската история от разни историци, на които ние тук няма да се спираме. Тук ще се спрем само върху публикациите на В. Златарски и то не е толкова да го критикуваме, колкото чрез тях да представим как се схваща началото на българската история от школата, която проповядва чуждия происход на българите. В. на Златарски. Студии по българската история. Периодическо списание на Българското книжовно дружество. София 1902, том 63, страница 94 313 473 627 българската държава по време на Аспарух според самишлениците на чуждия происход на българите. Златарски е съмишленик на школата на чуждия происход на българите. Целта на неговите публикации не е толкова да посочи нови данни, колкото да засили доводите на неговата школа. При него се забелязват същите критически особености, които са свойствени на съмишлениците на тази школа. Тоест, обича да си служи с предположение, защото само възоснова на няколко реда, които е намерил при Никифор и Тофан, е написал цели книги. Там се разправя какво е мислил Кобрат, какви са били плановете на Спарух, какво е възнамерявал византийския император Константин Погонат и други чисто субективни работи. Основната мисъл на Златарски в неговите публикации е, че Аспарух е преминал Дунав с една малка орда българи от тюркско потекло и се заселил на един от островите в устието на Дунав. Твърдейки това, Златарски мисли, че доказва няколко работи наведнъж. Понеже българите са живели на остров Пюки, то те са били а малочислени, тъй като островът не е могъл да побере много хора и б от тюркско потекло, защото Никифор нарича това тяхно място – Огл а в турско-кавказски език има дума агъл, която значи двор, плет, оградено място. Думата агъл в гръцка транскрипция се обърнала в а пък островът, като остров, е заграден от всяка страна, следователно двор, тъй че огъл е турска дума, а с това и българите са турци и така нататък. Веднъж това установено, може да се пресметне и количеството на българите. Понеже остров Пюки има 50 квартал километра, то златарски мисли, че Аспаруховата орда е наброявала 20-25 хиляди души. Той стига до това число, като предполага, че на един квадратен километр са живели 400-500 души. Това число, посочено от Златарски, се взима и от чуждите историци, когато описват този период от нашата история, понеже те в това отношение цитират българите, мислейки, че българите разбират по-добре своята история. Преди да продължим, искаме да отбележим, че в казаното до тук не сме съгласни с Златарски. Няма да възразяваме дали наистина е съществувала някаква орда и така нататък, защото от онова, което ще посочим по-натам, ще се види, че това не е така. Тук само ще кажем, че Златарски няма повод прави заключение, че думата Огъл е тюркската агъл. Думата Огъл ни е предадена главно в две форми. Теофания пише, а Никифор Шафарик, като взима предвид формата Онглос, казва, че тази дума е славянска и означава. Тъмният звук в старо време звучал ОН, следователно равно Онглос, равно Онгло равно или. Въпреки това, златарски казва, че след като се установило четенето, ставало ясно, че тази дума не може да се приравни на старобългарската. Думата Огъл не е нищо друго, освен турско-кавказката Агъл, която в гръчка транскрипция се обърнала в Оглос. Златарски никъде не посочил доказателства, че турското А преминава в гръцка транскрипция като О. Той си го казва ей така. А такова волно твърдение няма значение за истината. Също не е посочил доказателства, откъде се е взело това а в турската дума Агъл, защото от Огъл би трябвало да стане после Агъл, а не Агъл. Той не е справедлив, като взима само формата Оглос. Трябваше да вземе под внимание и другите форми на тази дума, да ги сравни и да извади средна форма, която да му служи като основа и нея да сравнява. Той е взел само онази форма, която му се вижда по-близка до турската агъл. Обаче това не е обективна работа. Напротив, ако сравним дадените от Теофан и Никифор форми, ние ще стигнем до съвсем други резултати. Старославянското или се е произнасяло първоначално онгъл или онгъл. Носовият звук обаче е изчезнал у повечето славянски народи. При българите е станал тъмен, а при руснаците о. Руснаците казват огола. Тъй, че двете форми Онглус и Оглус, напълно отговарят на славянските промени, които са ставали с тази дума, където едната е по-стара, а другата по-нова. Златарски не е взел под внимание, че не може да се сравнява днешната турско-кавказка форма агъл с формата огло от 7 век. Той трябваше най-напред да каже, каква е била формата на агъл в 7 век. Огули само ако можеше да докаже, че днешната турско-кавказка, агала през 7 в е била огъл, би имал до някъде право да предполага, че тези две думи са сродни. Това обаче, което той ни представя, е изкуствено нагаждане, което няма значение за истината. Златарски не е прав и като определя числото на ордата. На едно пространство от 50 квартал километра не са могли по това време да живеят 20-25 хиляди души. За една фамилия по това време, са били необходими най-малко 2000 декара, защото хората са били скотуваци. Понеже един квартал километър има 1000 декара, то за едно семейство от 5 души са били нужни най-малко 2 квадратни километра. На 50 квартал километра са могли да живеят най-много 25 семейства или 100 души с жени и деца. В днешна България, в която има 30% градско население, което не се занимава с скотовътство и земеделие, и където земеделците се оплакват от малко земя. На един квартал-километър живеят 38 човека. В Германия, която е индустриална страна, където земята при най-рационално обработване отдавна не може да дава нужния на жителите хляб, на един квартал-километър се падат по 104 души. Златарски обаче слагат 400-500 души на квартал каме в 670 година. Такава гъстота и до днес не е достигната и от най-гъсто населените страни, като Англия, Белгия, Саксония. Не се е съобразявал и с това, дали изобщо е бил възможен някакъв живот на пясъка в устието на Дунав, където и днес не живее никой. Вижда се колко малко е търсена истината. Златарски е искал да изкара българите тогава 20-25 хиляди души, защото ако каже, че са били само 100 души с жени и деца, ще са прекалено малко и няма бъде правдоподобен. Например, как само 25 семейства, сред които едва ли е имало 10-15 мъже, способни за война, биха могли да покорят такова голямо множество и да завладеят такова голямо пространство. Поставянето на българите по време на Аспарух на остров Пюки трябва да е било направено по-скоро да се оправдаят предположенията на Виенската школа, че българите са били една малка дива ордица, отколкото че за това има някакви сериозни поводи. Златарски е чувствал, че си противоречи, казвайки, че българите ту са били на остров Пюки, ту са водили война с гърците по бреговете на Черно море. Затова във втора статия очерта други граници на новото българско царство. Възоснова на кои данни са очертани тези нови граници, не е казано. Той ги определя така. Актът, който провъзгласи основаването на Българското царство на Балканския полуостров, бе мирът, сключен в 679 года между Аспарух и Константин IV римско погонът звезда. След този мир, както е известно, императорът се съгласил да плаща ежегоден данък на българския княз Звезда-Звезда и чрез това формално била отстъпена страната между Дунав и Балкана Звезда-Звезда-Звезда, т.е. старите провинции Мизия и Малка Скития. Но дали границите на новооснованото царство са съвпадали с старите граници на тези провинции, трудно е да се каже. Във всеки случай, от данните, които ни дават Теофан и Никифор, как е била разпределена защитата на държавата, границите на българското новоосновано царство могат да се определят приблизително. На изток, границата, като е почвала от устието на Дунав, Отивала е по брега на Черно море до предгорията на Стара планина, може би до устието на Ра, Камчия и близката Камчийска планина. Влизали ли са тук приморските градове, като Констанция, Бълчик, Варна и други още от начало, не може да се констатира. Обаче към средата на 8 век ние знаем, че Варна вече е принадлежала на българите. На юг границата се е захващала от Черно море и е отивала по северните преградия на Стара планина, Дура. Искър при изхода на Искърското дефиле. Следователно всичките северни устия на балканските проходи са принадлежали на българите. На запад границата първоначално е вървяла от Ра. Искър по Врачанската планина на север към Ра. Огоста при днешното село Хайредин и е съвпадала с съществуващия днес Старо Коп, който върви право на север и свършва при самия Дунав между селата Козлодуй и Цибар. Но по-късно, когато Аспарух според свидетелството на арменската география, отблъснал аварите на запад, границата от Врачанската планина е минавала по Бърковската и повъртела на север към Ра. Цибар, откъдето е падала по съществуващия днес Старо Коп, който върви на север към Дунав и свършва при град Лом. Що се отнася до северната граница, то тя остава за Аспарухово време трудно определяема. Наистина по-късно в началото на 9 век българите са владеели, и отвъд Дунав една доста голяма част от Банат с Трансилвания и Влашко, но ние не знаем кому е принадлежало това завоевание. Ако то е било направено от Аспарух, то все пак не е известно колко далеч от Дунав на север, в току-що казаните земи на север, е вървяла границата. Ако ли пък то е направено след Аспарух, то при него северната граница е съставлявал Дунав. Както и да било, в тия приблизително граници се е почнала историята на българското царство между Константин Погонат и Аспарух Мир не е изключван, а между Константин Погонат и българите. Аспарух ли е бил предводителят на тези българи или някой друг, не е казано. Никъде не е казано, че на българския княз ще се плаща данък. Казано е, че ще се плаща данък на българите. За границите на България нищо не е говорено. Гърците нападали българите от към морето, а цялата суша е принадлежала на българите. Както виждаме, златарски така точно описва границите на новооснованото българско царство, като че ли е имал най-подробни сведения за това. Обаче, доколкото ни е известно, той не само не е имал най-подробни сведения, а ми е съмнително дали изобщо е имал някакви сведения. Той трябваше да посочи според кои сведения на Никифор и Телфан се разбират посочените граници, понеже Никифор и Телфан не говорят нищо за подобни на описаните граници. Без да се посочат данните, възоснова на които са определени границите. Ние ще ги считаме за волни и без значение за истината. Както и да е, според златарски българите в 8 век са заемали местността между Стара планина и Р. Искър и следователно не са владеели тогава Тракия и Македония. Преди да минем по-нататък, нека споменем и най-новия възглед на българската наука за границите на старобългарските владения. Миналата година сръбският професор Цвич напечата една статия за Македония, в която той доказва, че македонците нямали българско съзнание. Понеже това не е истински научна работа, а политически памфлет, в който той с разни софизми се старае да покаже, че сръбските претенции за Македония имат и научна основа, то българският професор Иширков, приятел и почитател на Цвич, излезе да му възрази. Неговият труд се напечати в списанието на книжовното дружество, книга сви, а след няколко месеца, след като бе преработена и допълнена, тази статия излезе и като отделна книга. Принос към етнографията на македонските славяни. Отговор на професор доктор Джей. Цви Джей Ич от професор А. И Ширков. Второ допълнено издание. София, 1907 година. На страница 493 на П. Списание, или 62 на брошурата по българизма на македонците и Ширков казва Името българин се е затвърдило особено яко в Македония в Самуилово време. От тогава византийските писатели наричат често Македония с името България – македонските славяни българи. Император Василий, разорителят на Самуиловата войска, бил наречен българоубиец. Ако Златарски определи границите на българската държава до Стара планина, то разбира се, че на Иширков му е било трудно да нарече македонските българи българи, затова той ги нарекал славяни, които по-късно се побългарили. Според Иширков македонците са славяни, които от време на Самуил често взели да се наричат българи. Макар че Иширков е имал достатъчно данни на разположение, от които ясно се вижда, че македонците са българи от много старо време, а не от времето на Самуил, макар това да е установено вече от европейската наука, Иширков може би, за да е солидарен със своите бивши другари, си е позволил твърдение, които даже Цвич, срещу когото защитава той българското дело, не си е позволил. За началото на българизма на македонците Цвич говори следното. Византийските писатели наричаха славяни славявските племена в Македония във време на великото преселение на народите. Те наричаха по някой път тяхната страна Словения звезда. От време на българското владичество, а особено по време на голямата българска сила под император Симеон в IX век те дадоха на македонските славяни името българи, а на страната им името България. Без съмение това политическо име ще да е прието и от народа. Тук Цвич посочва Георгиус Цедренус Корпас Цриптурум Хистория Бизантинае. Първо Римско Пи. 761, 772, 773. Обаче посочените места не говорят нищо за славянството в Македония. Освен това, не може да се разбере защо посочва Кедрен, когато можеше да посочи по стари писатели, от които Кедрен е взел посочените твърдения. Посоченото на страница 761 място гласи Анно 16 император инсловинус експедиционен фецит мултиско ецаптис ет империо суособастис домум редиит, т.е. не се говори нищо за Македония. Мястото на страница 772 гласи Анно три с експедитионем ин славинус, ед булгарос с ад кое хос обвиам фастус, към пеполисет, ексурсионе ад тхесалоницам, ус кое мулта славинорум, мултитудине спартим, а в спартим белосо паратас субегит. убегит, инко е регионем де портавит ин тем, е ей булгарис, интра с ангустиарум интерцептис, мултис, Сорома мисис се е греевасит в това място пък се говори колкото за славяни, толкова и за българи. Така не се доказва, че Македония е славянска. Напротив, спосоченото се доказва, че Македония е българска, защото Юстиниан е искал да плечкосва българите и там отишъл. Мястото на страница 773 говори за славянски действия в Азия. Защо пък е посочвано то? То ще да е посочено, само да се каже пред хората, че авторът се опира на първоисточници, защото се е мислило, че обикновената публика ще вярва на един професор и няма да се заема да го контролира, но това е подигравка с научната работа. На тези съществени работи и Ширков не е пожелал да обърне внимание, а се е разпрострял върху работи от третостепенно значение. Според Свич, българското име в Македония е захванало още от българското владичество, а се е заекчило от Симеон. Според Иширков обаче, Българското име захванало често да се чува от време на Самуил, който е трети български цар след Симеон и последен от първото българско царство. Освен това, според Иширков Македония по-напред е била Славяния, която от Самуилово време често взела да се нарича България, а според Цвич Македония по някой път се е казвала Словения. Като сравнява човек – тези твърдения, които са същността на спора между българи и сърби, се вижда, че Цвийче е по-близо до истината. И Ширков е казал точно онова, което сърбите се мъчат да докажат. Основната цел на цвичовата брошура е да докаже, че македонците не са българи, а славяни. Като им усили славянщината и им намали българщината, той се надява да създаде принципи за сръбска пропаганда в Македония. И Ширков със своите непроверени твърдения му дава материал за това. Сигурно е, че ако Цвич или друг сърбин се върне втори път на въпроса, той ще се позове на Иширковото твърдение и ще намери нов аргумент за обвинение на останалите българи в шовинизъм, както и да твърди, че българското име в Македония е изкуствено присъдено. Подобни примери имаме. Сръбският учен Сете Станоевич пише от известно време история на Византийската империя под заглавие Визант, Ая е и Сърби. В първата книга. Като описва събитията от 5 век, следвайки старите хроники, той говори за българи и български действия на Балканите. Във втората книга, в която описва събитията от 7 век, се основава на нашите историци Златарски и Шишманов и пише, че българите били дошли през 679 года, че били една орда от 20-25 хиляди души, според сметките на Златарски и Пере. Сигурно е, че ако не го бяха отклонили нашите историци, които той даже много любезно е считал за по-авторитетни по нашата история. Той щеше да си следи старите хроники и нямаше да си противоречи. Да казва, че българите са дошли като малка орда в 679 година, когато по-рано вече бе посочил в пет век, т.е. преди даже да бе споменал славянското име, че българите са съществували като голям народ на Балканския полуостров, че те през 631 година се карат саварите, кой да управлява, и така нататък, и така нататък, понеже македонците се наричат българи, то е естествено, че това тяхно наричане си има начало. И ширков сложил това начало в Самуилово време и се изразил така, че да се разбира и така и иначе. Тоест, тук, то, че българското име тогава яко се затвърдило, то че византийските писатели тогава често са наричали македонските славяни българи, следователно не се е било яко затвърдило. Няма да влизаме в по-нататъчно разглеждане на Иширковата работа, обаче не можем да не обърнем внимание и на следното. Иширков не е пожелал да обърне внимание на това, което европейската наука е установила по тези работи. Той като географ е трябвало да знае, че в европейските учебни атласи е отбелязано, че българите в първото българско царство са заемали местността от Сирмиум по двете страни на българска Морава или днешна Сърбия, Македония, Тракия. Мизия. Такива български етнографски граници са отбелязани, например, в Атлас Ди География Хисторикое Пароне Риюниан Ди Професюрс Е Ди Савант Сусло Дирекшен Географикое Ди Еф. Перис 1896. Южните и югоисточните граници на българското племе по нова време до сега още не се знаят положително. Тази работа искаме да поясним с тези си бележки. Също не се знае докъде се е простирало българското племе на север. А че Илирия, като започнем от Харватска Митровица, днешна Сърбия и Македония, е била поселявана от българи по време на Първото българско царство, е сигурен факт и учените са го отбелязали в своите атласи. Понеже и Ширков сам твърди, че Македония е славяния, то той не е възразявал на софизмите на Цвич в тази точка. Тъй, например, Цвич посочва страници на Кедрен, с които иска да докаже, че Македония е била славяния. От които места обаче съвсем не излиза, че Македония е била Славяния. Едното от местата даже, както посочихме по-горе, говори за българи в Македония и с него се доказва тъкмо противното на онова, което Цвич иска да докаже. И Ширков трябваше да посочи това на Цвич, като му каже, че от посоченото не се разбира, че Македония е била Славяния. А напротив, разбира се, че е била България, защото император Юстиниан отишъл в Македония да се сражава с българи. За да докаже на Цвич, че границата между Македония и Стара Сърбия е Шар планина, и Ширков започва още от Страбон и стига до писатели от днешно време. Същият метод трябваше да употреби и като доказваше националното име на македонците, т.е. да почне от най-старо време и да върви последователно до най-ново. Тук той не постъпва така. Огромното число данни от по-старо време за българизма на македонците са останали незабелязани от него или пък може би нарочно не ги е изтъкнал. Впуснал се във волни твърдения за някакви си македонски славяни и други работи, които той не е в състояние да докаже. Ако и Ширков твърди, че името българин не е инхерентно на македонците, че македонците са били маса, която е направлявана от чужди народи. Пък даже и името си е получил от някакъв чужд народ български, той Цвич си мисли, че има право да твърди, че македонските славяни са били и са безформена маса, която случайно е взела името българи, обаче тя по същия начин би могла да вземе и името сърби и така нататък. При тази наша българска научна несигурност, появата на трудове като този на Цвич е твърде естествена. Обаче, че Македония е била по-напред заселена от славяни, които по-късно били получили името си от някакви си българи, е измислица, която не почива на факти. Българите във време на Аспарух, понеже сведенията за началото на нашата история за сега се взимат главно от византийските хронографи Никифор и Толфан, той ние ще се основем на тях. Те ни дават за едни и същи събития почти едни и същи сведения, от което човек би помислил, че стоят в зависимост един от друг. Обаче ние, подобно на Златарски, мислим, че те са независими, защото за дадено събитие Единият е по-подробен, а за друго другият е по-подробен, което показва, че не са точно копия един от друг. Теофан е по-обширен, а Никифор по-къс и по-ясен. Те казват, че едно време българите и лихуните са живели във Велика България по брега на Черно море до Азовско море. По време на император Константин, господар на тези българи и лихуни, бил кровът. След като той умрял, петимата му синове се разделили. И тръгнали всеки със своите хора на различни страни. Третият от синовете на име Аспарух преминал реките Днепър и Днестър и се заселил в местността Огъл и така нататък. Няма да разсъждаваме върху това как трябва да се разбира този разказ, а ще продължим върху това, което се казва след него. Ще цитираме буквално разказите и на двата автора. Никифор по-нататък пише: Когато император Константин научил, че старите римски граници са опустошавали от народа, който живее по Дунава звезда изпрати тежко въоръжена войска в Тракия, вооръжил и флот и тръгнал да отблъсне тоя народ. Българите, обаче, като видели неочаквано конното и морско множество, изплашили се и избягали в своята крепост. Тук, след като стояли 4 дни, понеже поради стръмните места ромеите не могли да се сблъскат с тях, страхът им преминал и те станали по-бодри. Между това императорът бил възбуден от силни болки в крака та бил пренесен в Месемврия да се лекува, като при това заповядал на своите военачалници и войници да обсаждат крепостта и всичко да направят за отблъскването на ония народ. Но понеже се разпръснал слух, че императорът бяга, нашите се изплашили и веднага след него се разбягали. Като видели това българите, по-силно преследваха бягащите и тези, които достигаха, убиваха, а мнозина нараняваха. След това преминали Дунав и дошли до Варна, която е близо до Одисус и до тамошното възвишение на сушата. Понеже видели, че това място е заобиколеното от река, то от стръмнини разположили там своя лагер. След това се усилили със славянските народи, които живеят наблизо, от които една част поставили на границата от към аварите, а друга от към ромейската граница. Тези работи, като направили и като се усилили, опустошили всички тракийски градове и местности. Поради това императорът, след като обеща да плаща годишен данък, бе принуден да свърже мир с тях. Златарски е превел фразата «Живее по Дунав» с «Разположил се на лагер отвъд Дунав» и с това дава съвсем друг смисъл на казаното. Тенденцията му е да излезе, че българите сега са дошли, когато думата не значи «Разполагам се на лагер», а «Намирам се, живее, обитавам в Колиби». Този смисъл е дал на тази дума и латинският преводач. Той я е превел с думата «Хабитаре». Така ни описва Никифор, първото сблъскване на византийците с българите по времето на Аспарух. Казваме по времето на Аспарух, понеже както учи нашата история сега. Аспарух се е бил явил в Мизия през 679 года и е живял до 701 года. А всъщност войната се е водила с българите, като никакъв Аспарух не се споменава. Този разказ обаче ни рисува съвсем друг образ, отколкото онзи, който се мъчи да ни нарисува златарски. Според разкара съвсем не излиза, че българите са новодушъл народ, а излиза, че те са дунавски жители. Златарски е взел за основа разказа на Теофан, който е нездържен и хулителен за българите. Ние ще цитираме и този разказ. Теофан казва: Когато император Константин научил, че неочаквано племе, мръсно и нечисто, живее оттам Дунав и напада и ограбва дунавските области, силно се обезпокоил и заповядал на всички теми да преминат в Тракия, воръжил морска и сухопътна войска с цел да изгони с оръжие неприятеля от заетите места. След това разположил войска на суше при казания огъл и близките до Дунав места, а корабите пристанали до близкия бряг. Когато българите видели толкова много войска разположена, отчаяли се за спасението си, избягали в споменатото укрепление и там се установили на безопасност. В продължение на три или четири дни не посмяли да излезнат от укреплението, но и ромейте, поради околните блата, не посмяли да открият бой. Тогава мръсният народ, като видял ромейската слабост и нерешителност, ободрил си и станал по-смел, тъй като императорът страдал от остра подагра. Той бил принуден да се върне с пет бързи кораби и със своята свита в Месемврия да прави бани като заповядал на войската и военачалниците да подмамят българите да излязат и из с укреплението, и след това, ако посмеят да излязат, силно да ги нападнат, ако не излязат, да ги обградят и да ги пазят в укреплението. Конницата помислила, че императорът бяга, оплашила се и без да бъде преследвана от някого, взела да бяга и тя. Българите, като видели това, спуснали се подира им, мнозина избили, други наранили с меч, Трети пък преследвали чак до Дунав, който преминали и дошли до тъй наречената Варна, близо до Одисус и тамошната местност. Видели място заградено от дире от реката Дунав, отпред и от двете страни с клисури и черно море и подчинили обитаващите там тъй наречени седем славянски племена. Северите поставили към източната област, в предната Варегавска клисура на юг и запад чак до аварите били поставени по договор останалите седем племена след като разширили пределите си, възгордели се и взели да нападат и разоряват ромейски градове и местности. Поради това и поради многото несполуки, императорът бе принуден да свърже мир с тях, като се съгласи да им плаща ежегоден данък. Чудно бе за близки и далечни да чуват, че той, който бе покорил всички на изток и запад, север и юг, бе покорен от тоя мръсен и сега явил е се народ. Виждаме, че Никифор – и Теофан ни разказват едно и също. Изложението на Никифор е спокойно и прилично, а Теофановото е раздразнено и затова и хулително. От тези разкази изпъкват следните факти. Първо, българите не са били орда, която е живяла на едно островче в устието на Дунав, а народ, който е живял по Дунав. Второ, не българите дошли да нападат византийците, а византийците отишли да нападат българите. А това е доста важно защото то говори против чуждия характер на българите. Българите не се описват като някоя случайна орда, а като народ, който си има свои укрепления. Една новодошла четица или орда не би имала крепости. Крепости имат само уседналите народи. Новодошлите чужди грабителски народи обикновено нападат навътре в държавата да я ограбят и опустошат. Тъй направи Темерлан, Чингисхан, тъй направиха готите, вандалите и така нататък. Последните се появиха, кръстосаха цяла Европа и най-накрая се изгубиха в Испания и Африка. А какво правят българите? Българите си живеят по Дунав мирно и неочаквано виждат, че византийците ги нападат. Работата щеше да стои другояче, ако те бяха дошли да нападат Варна, Анхиало, Одрин, Цариград и Пере, заради което византийците да са се оплашили и да са излезли на среща им да ги пропъдят тогава щяхме да кажем, че това е новоявил се грабителски народ. Тук нищо подобно. Напротив, според Теофан излиза, като че ли сблъскването между византийци и българи е станало отвъд Дунав, т.е. извън пределите на Римската империя. Кой византийски град или коя византийска местност са били завзели българите, че да е било нужно да се пропъждат? Освен това, според Никифор и Теофан българите са хуни, а хуните в края на 7 век ли се появиха на Дунав. Трето. Българите по това време не са живеели само до Дунав, а са обитавали цялата суша на Балканския полуостров, защото след като византийският император решил да ги нападне, той заповядал на своите войски да преминат в Тракия. Тракия, значи, не е била в негови ръце. В нея сега трябвало да се премине, за да се води бой с българите. Дали действително е преминавано в Тракия, не се знае, понеже боевете са се водили по брега на Черно море, където византийците са отивали по вода на своите кораби. По сушата не е ставало бой, че да може да се види докъде са достигали византийците и докъде българите. Сушата, както ще видим и после, изцяло е била обитавана от българи. Четвърто отношението между българи и славяни е отношение на сродни народи, а не отношение на диви азиатци и мирни европейци. Никифор казва, че те се усилили със славяни, а Теофан, че свързали договор с славяните, които живяли наоколо. Не само това, ами те си разпределили работата. Едни славяни защитавали техните граници от към аварите, а други на изток от към Византия. Славяните, значи, пазили българската държава от чужди народи и следователно не са били покорен и пасивен, а активен народ в държавата. Понеже се оставят само славяните да пазят България, а за българите не се казва нищо, то е явно, че тези два народа се идентизират. Пето. Византийците не водят бой с парух, както се изтъква от защитниците на чуждия происход на българите, а с народа, който живее по Дунав. Ако Аспарух бе водителят в тези боеве, неговото име щеше да се изтъкне. А от факта, че не се споменава този или онзи предводител, а се споменава само името народ, се вижда, че имаме работа с народ, а не някаква си четица, която била доведена от някъде си от някой си аспарух. Шесто. Българите победили византийците, заели тракийските градове и накрая принудили императора да им плаща данък. Къде е била тогава на юг българската граница? Понеже българите заели тракийските градове, то няма съмнение, че като победители са си ги задържали и следователно Тракия още тогава е съставлявала част от България. Обаче това не е всичко, Българите са владели Тракия и преди тези боеве, защото когато императорът решил да ги нападне, заповядал да се премине в Тракия. Немислимо е, че българите тъй моментално са се размножили и увеличили, та да заемат местности и отвъд Дунав. И в Тракия. Те са притежавали Тракия, защото си е била тяхна. Както и да е, на изток от към Византия те са заемали Варегавската клисура. Това е местността, където днес се намира градът Люлебургас, също и Джастас Пертхес. Атлас Антикус 1896-10. Бергула, тъй че съвсем не е вярно, че южната граница на тогавашна България е била река Камчия. От посочените разкази на Никифор и Теофан се вижда, че българите са били тукашен народ. Само Теофан буди съмнение с новодошли, обаче това не е нищо друго, освен израз на злоба срещу българите. Според Теофан, българите не може да са новодошли в 671 годината, защото много преди това време Теофан постоянно ни разправя за българи в днешното им отечество. Ако според Теофан българите са били тук в 494 года, в 531, 532, ако те в 617 година са обсаждали цари град, не може да се каже, че в 671 са били новодошли. Освен това, Теофан е поправен от Никифор, който ясно нарича българите дунавски поселници. Че българите според Теофан и Никифор не са новодошли се вижда между другото и от следните факти. Теофан казва, че българите, оногондурите и котрагите са едно и също и са живели в Велика България. Господар им е бил кровът. Тоест, Теофан идентизира българите с хуните. А хуните не са дошли в 671 година на Дунав. Същото прави и Никифор. Той пише – сега нека разправим за старините на тъй наречените хуни и българи и за тяхното устройство. По-натам Никифор разправя, че те живели във Велика България и че господар им е бил курът, който по време на Константин умрял някъде на запад. Теофат също твърди, че кровът умрял на запад. Сега се пита къде е било това западно място, където е умрял кровът. Това ще ни стане ясно от Никифор, който за година 634 пише – в това време се подигна коврат, роднината на органи и господарят на оногондурите срещу аварския хаган и пропъди с псовни от бащината му земя народа, който имаше от него. След това изпрати пратеници до Херакли и свърза мир с него, който трая чак до края на живота му. Херакли му проводи дарове и му даде пратрицийско достоинство. Този разказ ни обяснява много неща. Той показва, че българите не са дошли през 671 года ако още в 634 година са били тук по таварите. Аварите са поселявали тогава Панония и Дакия, т.е. днешно Маджарско и Влашко, а българите, като са живяли заедно с тях, те също са били в Дакия и Панония. Освен това, понеже българите са били по таварите, то излиза, че те са стар тукашен народ, защото обикновено новодошлите народи биват покорители, а не покорени. След тази революция на българите срещу аварите, Аварското име започва да се чува по-рядко в хрониките от онова време. Сега нега си обясним и думите на Никифор и Толфан, че кровът е умрял на запад. Той е умрял някъде на запад в Панония или Дакия, може би в днешно Харватско. Вследствие на тази революция, вероятно, е ударила Спарух на изток към устието на Дунав, а другите му братя към Италия. Тъй, че още преди я Спарух, българите са поселявали Дакия и Панония. Затова се казва, че Омортак се отдавил в река Тиса, че Крум воювал към Карпатите и така нататък. Много важни са думите, че мирът траял до края на живота му, защото виждаме, че отношенията между Византия и българите се развалят след смъртта на Кроват. В същото време българите са били в Тракия. Теофан за година 617 пише, че персийският цар Хозро е изпратил Сарвар срещу цари град, и при това сключил договор с уните, на които викали авари българите, славяните и гепидите, та заедно да обсъдят град. Така не само от разказите за похода на Константин погонат срещу българите, но и от предшестващите го разкази излиза, че българите са поселявали надлъж и на шир Балканския полуостров. Сключеният мир от Константин погонът с българите след неговата смърт, която скоро последвала, бил развален от сина му Юстиниан. Юстиниан развалил всичко, което баща му бил сключил, а също и мира с българите. Той въоръжил войска и тръгнал против тях. Този поход е много важен, защото той не е отправен към север и изток, където според привържениците на чуждия происход на българите уж са живяли българите, т.е. към Черно море и Дунав, а към югозапад, към бреговете на Егейско море и към Солун. Това също показва, че по това време българите са заемали целия полуостров. Никифор и Теофан малко в различна форма ни разправят за този поход. Никифор е по-къс, а Теофан по-подробен. За година 685 Никифор ни разправя, че император Константин починал в 17-та година от своето царуване. Наследникът в царството остави сина си Юстиниан, който вече бе достигнал 16 годишна възраст. Той като заел властта, развалил всички мирни и прочие държавни наредби, що бе установил баща му. Също тъй унищожил изключения с българите мир, изпратил конна войска в Тракия и веднага се отправил срещу славяните и стигнал чак до град Солун. Много от тамошните славянски родове взе на своя страна. От част из война, от част из преговаряне и ги пресели в тъй наречената обсикия пресъбит. От тях отбрал за военна служба до 30 000, които бяха отлични войници. Зархонт За им постави някои си гебола от поблагородните. Като се оповавал на тях, развалил от баща му мира с сарацините, Никифор идентизира българи и славяни. Юстиниан развалил мира с българите, а веднага се отправил срещу славяните. И тук българи и славяни се месят, както и в попредния разказ, където се казваше, че българите се увеличили с славяни, поставили славяни на границата и така нататък а от факта, че славяни били поставени от към Византия, се разбира, че императорът, като е искал да воюват с българите, изпратил войска в Тракия. Тоест, че и сега, както и попреди, Тракия е била обект на воюване. Но това, което не е доизказано от Никифор, казал го е Теофан. Теофан ясно ни говори, че имп. Юстиниан тръгнал срещу българи и се сблъскал с българи. За година 679 той пише също и мира, който бе свързан с българите, развалил. Развалил и изнасилил съюза, който бил свързан от баща му. И като намислил да оплени българите и склавиния звезда, заповядал на конните отряди да нахлуят в Тракия, под година 680 продължава. Тая година Юстиниан тръгна с войска към Склавиния и България, отблъснал българите, които му излезли на среща и стигнал чак до Солон. Много славяни взел на своя страна отчасти чрез победа, отчасти те сами дошли при него и ги поставил в обсикия пресъбит. На връщане пътят му бил препречен от българите в Клисури и планински тесноти, Там много от войниците му ту били избити, ту били наранени, тъй, че едва могъл да се спаси с преминаване към противоположна страна, виждаме, че Теофан ни допълва онова, което според Никифор се разбираше, че Юстиниан развалил съюза с българите. Тръгнал срещу тях, и се сражавал с тях. И тук, както и в попредните разкази, българи и славяни се месят. Юстиниан тръгнал срещу българи и Клавиния. В един и същ поход той имал работа, то с едните, то с другите. И то така размесено, че не се вижда кои той счита за българи и кои за славяни. Всъщност, той ги идентизира. Този поход, според Теофан, ставал в 680 година, а според Никифор през 685 година значи няколко години след предполагаемото появяване на Аспарух на Дунав, което е било през 679 година. В горния разказ са важни следните факти. Едно Тракия и Македония са обитавани от българи, защото Юстиниан като искал да оплени българите там на Хлу. Когато отивал за Солун, посрещнали го българи, но той ги разбил и стигнал Солун. А когато се връщал, пак го пресрещнали, разбили го и го принудили да избяга в противоположно направление. А от това излиза, че Македония тогава е поселявана от българи. Две градът Солун е бил тогава извън византийската власт, защото Юстиниан е искал да оплени българи и към него тръгнал. За да ни станат тези работи по-ясни, би трябвало да обърнем внимание на византийската стратегия по това време. В по- първото сражение по време на Константин Византийците действаха по Черноморския бряг. Сега пък ги виждаме да действат по брега на Егейско море. Значи и в единия, и в другия случай са действали по море. В първия случай те са излезли със своите кораби из Византия, поели са на север и отишли при Варна да нападат българите. Във втория случай те поели на югозапад и дошли до Солон да оплячкат българите. Къде са живели тогава българите? между Варна и Солон. След тези факти твърдението, че българите са били една шепа хора, доведени от Аспарухот към Урал и живящи по негово време в един кът към устието на Дунав, става безпредметно. Българите са поселявали Македония и Тракия и преди Аспарух, и по време на Аспарух. Те не са били една шепа хора, а един от най-многобройните европейски народи по това време. Видяхме, че българите през 680 или 685 година са поселявали Македония. Че това е било тъй, се вижда и от следващите разкази на Никифор и Теофан. В следния разказ Теофан е по-непълен и по-неясен. За година 711 той пише. Същата година Никита Ксилонит писа писмо на Артемий в Солон, да иска от Тервел въоръжена българска помощ, с която да се отправи срещу лъв. Той послуша – отиде и получи войска и злато 5000. След като получил това, отправил се за цари град. Гражданите не го приели, българите го предали на лъв, разделили се от лъв най-приятелски и се върнали. Императорът го уби заедно с Ксилонит и конфискува имуществата на Ксилонит, който беше магистър и богат. Българите обезглавиха също тъй и патриций Цицинии, тъй наречения Ренелак, Теогност Протоасикрит, Никита Антрака и началника на крепостта, единомишленика на Артемий, работата тук се е състояла в това, че Артемий е искал да заеме властта в Цариград и като бил веднъж победен, той избягал в Солун, където кроял нови планове срещу империята. За нас за сега е важно само това, че той е бил в Солун и е събирал българска войска и от Солун тръгнал с българска войска срещу Цариград. Обаче българите се спогодили с императора, Избили подбудителите и се завърнали. Както споменахме, и по-рано, Солон не е бил под цари градска власт. Кой е властвал в него, ако българите предали Артемии, а другите подбудители избили, това ще ни стане ясно от разказа на Никифор, който е по-пълен, пък и по-вероятен. За година 718, Никифор пише: Артемий, който се намираше извън граница в Солон, кроял нови планове за ново завладяване на властта, и за тази цел той постъпил така. Написал писмо до Патрици Цицини, комуто казвали Ренедак, който сега се намирал в страната на българите, дето бил изпратен от императора да събира войска срещу сарацините, да помогне на решението му, пък да убеди българите и те да помогнат. Последният му обещал. Написал писмо до магистера Никита, комуто викали Ксилонит, подначалник в Цариград, град, също и на Патриция и Зоя, на тъй наречения началник на царската обсикия и на Теодоси, първия от царските секретари, също и на Никита, комуто викали Антрака, началника на крепостта. Напомнил му за старото приятелство, искал скоро да му се помогне да се отвори градът и да се прибере при императора. Тези писма веднага били предадени на императора. Императорът изловил всички получатели на тези писма и след като ги подложил на наказание. Признали си. На Никита, заслужилия магистър, и на Теоктист бяха отсечени главите. Останалите виновници, след като им били конфискувани имуществата, били изпъдени зад граница. Артеми с патрици, цицини и българите стигнали до Хераклея звезда с лодки, които взели от Солон. Тези лодки наричали еднодръвни. Императорът написа писмо до българите да предпочитат мира и да му предадат неприятелите. Българите взели да се извиняват, помолили за прошка и обещали да свържат мир. След това веднага свързали Артемии с солонските първенци и други и ги изпратили на императора, заедно с отсечената глава на патрици Цицинии, след което се върнали у дома си. Императорът, като хванал Артемии и архиепископа, заповядал да им се отсекат главите, град на брега на Мраморно море, между цари град и Дарданелите. От този разказ изпъква. Солун е бил извън граница. Град Солон е построен в 315 года. Пере, Христа от Касандрий, зет на Александър Велики. Касандрий го нарекал Тесалонике на името на жена си, Александровата сестра. След падането на Македонското царство Солун бил превзет от римляните. Император Август му дал право на свободен град, понеже по време на борбите между Август и Антоний, той държал на Август. Тази свобода се е простирала чак до събитията, които ни занимават тъй, че той не е бил под властта на цар и град. Като се има това предвид, може да се разбере защо за Солон се казва, че е извън границата на Византия. Друга е работата с неговите поселници. Като град на море, той е бил поселяван и от гърци, подобно на Варна, Бургас и други. Обаче тези гърци ще трябва да се считат за пришелци, както и гърците във Варна, Анхиало и Месемврия, които не са имали нищо общо с сушата. Сушата е поселявана от българите. Българите са поселявали и сушата и града. Че те са били в самия Солон по това време, се вижда от факта, че Юстиниан тръгнал към Солон, за да оплени българите. Цицини около Солон е събирал българи за войска. Българите от Солон излезли с лодки да идат към Цари град и така нататък. Българите живеят в Солон от много старо време. Ние сме обнародвали в четвърта и пета книжка на списание Преглед от тази година Една статия под надслов «Седмичните дни като белег за старото християнство у славяните». Там сме посочили, че християнството у нас не е дошло от гърци или римляни, а че захваща още от апостол Павел. Той, както е известно, е идвал в Солун, а българите по това време са живели в Солун. Понеже българите предали гръцките престъпници заедно с солунските първенци на императора, след което свързали мир и се завърнали по домовете си, то се пита, чия власт е властвала по нова време в Солун. Гръцка ли? Не защото Солун е бил извън граница и византийската власт не се е разпореждала с него. Българите предали не само Артимии, но и първенците на Солун. От това се вижда, че българите са имали никак немалка власт над Солун. Българите излезли с лодки от Солун и след като се спогодили с императора, върнали се. Разбира се, че това връщане и било по същия път, т.е. обратно на лодки за Солун. А понеже те предали солунските първенци, като се върнали в Солун, вече нямали друга власт над себе си и са се разпореждали с града. Българите са действали по море. Доколкото ни е известно, това е първият случай, в който се споменава, че българите са действали по море и то по Егейско море. Българите, значи, са умеяли да се возят по море. Този факт, да не се вижда чуден, защото в славянски език има дума море, сродна с латинската mare. дума кораб, сродна с латинската царабус и така нататък. Това показва, че българите са били някога моряци и че тази тяхна морска работа е стояла във връзка с латинската морска работа. Понеже те са плавали по море, то излиза, че морето им е било известно. Горци, за каквито се представят българите, едва ли биха се съгласили да влязат в лодка и да тръгнат и с невижданото от тях до сега море. Горякът обикновено си държи гората. Освен това заслужават внимание еднодръвните лодки. Тези еднодръвни лодки са най-простият вид кораби и за това е по-малко вероятно да са гръцко изделие. Гърците са стар морски народ и едва ли са си служили в 8 век с моноксили. Еднодръвни лодки обикновено се споменават при руските славяни, за които се казва, че си служат с еднодръвни лодки. Поради това, ние мислим, че тези еднодръвни лодки са били българско изделие. След тези дати, доколкото ни е известно, българското име в Солон се чува чак по време на Симеон. Понеже Симеон е царувал преди Самуил, от когато според Иширков македонските славяни често взели да се наричат българи, то заслужава да се обърне внимание и на това сведение. Тук вече напускаме Никифор и Теофан, защото те не ни описват времето на Симеон а ще посочим онова, което ни се разправя от продължителя на Теофан. Той като изброява събитията, които са станали по време на император Лъв, под точка 9 пише. 9. Разнесе се слух, че Симеон, българският първенец, кроял да нападне ромейте. Причината за това е следната. Цуца, бащата на императора, имал един евнух, слуга на име Музик. Този завързал приятелство с Тавраки и Козма, търговци родом от Атина, които били жадни за злато и печалба. Те, като се доверявали на посредничеството на музикия, за да спечелят повече, пренесли търговията, която в Цариград са имали с българите в Солн. Но понеже търгували лошо с българите, българите се оплакали на Симеон, който съобщил за тези вреди на царя Лъв. Лъв обаче поради благоволението на Цулца. Обявил това за просто бръщолевене. Симеон се разсърдил и взел да събира войска срещу румейте. Императорът изпрати срещу него настоящия военачалник Кринит с много войска и военачалници. Сблъскали се в Македония, където ромеите били победени. Паднал самият Кринит и арменецът Куртик и много други. Симеон заробил хазарите, съюзниците на император Лъв, и след като им отсякал носовете, изпратил ги за срам в Цариград. След това се разправя, че императорът толкова се разярил, че изпратил Никита Склир на Дунав да наеме турци срещу Симеон. Никита отишъл, наел турци и се върнал при императора, който решил да нападне българите по море и по суша. Върху хода на тези битки няма да се спираме, защото ще се отвлечем от главната тема. От горния разказ се вижда. Първо, че българите са поселявали Солун, понеже двамата гърци експлоататори там отишли да търгуват нечестно с българите. Второ, че Македония е поселявана от българи, понеже гърците там отишли да нападат Симеон и че Македония си е останала българска, понеже българите са били победителите. И тъй, като почнем от 680 года, от времето, когато Юстиниан тръгнал към Солон да плечкосва българите, тъй до Симеон, ние виждаме, че в Македония и Солон непрекъснато живеят българи. Също, че не българите са дошли от някъде си да завземат византийски местности а че обикновено византийците са налитали на мирно седящите си българи. Като имаме горе изложеното предвид, ни става ясно защо легендите за Кирил и Методий казват «Родом от Солун, родом българи, тъй, например, в Успение Севе, Кирил се казва, са и преподобна и е наши кур, а е рожден и е мъбъй от Солуна града, родом са блигарени, а панонската легенда разправя, че вследствие молбата на словенския княз Ростислав и моравския светополк до император Михаил, да им изпрати проповедници, които да знаят славянски, императорът се обърнал към Кирил със следните думи. Всички солунци, значи по време на имп Михаил, т.е. преди Симеон, са говорили славянски. Също ни става ясно защо според учениците на Методий. Областите към Белград, в Мизия и Охрид, в Македония, са се считали за български. И тъй, по време на Аспарух Тракия и Македония са поселявани от българи. Българите са по-стари поселници на Тракия и Македония от славяните. До тук казахме, че в Македония по времето на Аспарух, както и след него, са живяли българи. Обаче това македонско поселение на българи не започва от Аспарух, а много по-рано. Теофан казва, че когато през 532 година илирийският военачалник Мундо се връщал веднъж от Цариград и бил близо до Илирия, пътят му бил препречен от българи, с които той имал сблъскване. Тази среща между Мундо и българите е била в Македония, защото Македония е между Тракия и Илирия и защото през нея трябва да е минал Мундо, за да иде в Илирия. Когато в 480 година готският крал Теодорих бил в Македония, заплашил цари град. Тогава византийският император Зенон се обърнал за помощ към българите и така нататък. Тези и много други данни, които сме посочили в гореспоменатия труд, ясно говорят, че българите са стари жители на Македония. Затова българите в Македония се казват българи, защото са си българи, а не защото са получили това име от някаква спарухова орда, която, както видяхме, не е съществувала. Названието «Македонски славяни» е нов термин, изкуствено създаден, който няма нищо общо с истината. Този термин не е известен на местното население. Понятието «славянин» е непознато на неграмотния българин в Македония. Пруският, баварският или саксонският немец ще ви каже, че е просак, баварец, саксонец, но говори немски. Македонският българин не е българин, който говори славянски, а бугарин, който сборува бугарски. Славянското название му се натрапва на сила от модерни учени. За да се каже, че македонските българи са били славяни преди да бъдат българи, трябва да се докаже, че в Македония името славянин е по-старо от името българин. Но това нито е доказано, нито пък може да се докаже. Тук ще си позволим да обърнем внимание на някои дати върху това, кога славяни и българи са били в Македония. Славяните се споменават най-напред от Йордан и Прокопи по време на цар Юстиниан, т.е. около 530 година след Христа и то, че живеят по Дунав. Прокоп пише, че в 547 година славяни преминали Дунав и нападнали Илирия. Това е за сега най-ранната дата за славянско преминаване през Дунав. След това Прокоп още няколко пъти споменава за славянски преминавания през Дунав и нападания на Илирия и Тракия. Йордан също тъй ни споменава славяни по това време, по Дунав, че налители над Илирия. Обаче той в същото време ни говори и за българи. Той казва, че българи, славяни и анти заедно нападали Римската империя. Хайсун Цасус, Романая Рейпублица е претер инстантият с на Българум Антиум ец Славинорум. Така че не са дошли по-напред славяни, които поселили Балканския полуостров. А след това пък дошли българи, та ги покорили – и им наложили името си, а ми славяни и българи са действали заедно. Тази обща дейност се забелязва през цялата по-стара българска история. Ние видяхме, че по време на Аспарух, след като бе станало сражение между българи и гърци, славяните били поставени да пазят българската държава и така нататък. Българите обаче се споменават в Македония около 70 години по-рано. Например, когато готите след разпадането на Атиловата държава ударили на юг и дошли, то обсъдили Солун, те свързали мир и се установили в Македония. След смъртта на Теодориховия баща, Теодомир, под водителството на двамата Теодориховци, се разделили и заплашили римската държава, като Теодорих, синът на Теодомир, по-късно известен като Теодорих Велики, заплашил цари град, а другият Теодорих тръгнал към Гърция. Според Йоанн, антиохийски императорът Зенон се обърнал за помощ към тъй наречените българи. Къде са били тези тъй наречени българи, към които се обърнал Зенон за помощ против готите, които са живели в Македония? Как трябва да се разбират тук споменатите българи, ще разберем от следното. Евагри обикновено казва на българите хуни. Тъй, например, според него Италиан, през 506 година е стоял на чело на хуни, докато според Теофан той е стоял на чело на хуни и българи. Тези хуни по време на качването на Зенон на престола са населявали Тракия. За година 474 Евагри пише и на изток и на запад той бе много нещастен. В едната страна от общото опустошение на сценицките варвари, а в тракия от нахлуването на хуните, които понапред бяха известни с името Масагети и които са преминали Дунав без съпротивление. Това твърдение на Евагри за движението на хуните се потвърждава от Йордан който казва, че след смъртта на Атила в хунската държава настанала междуособица, след която народите от Атиловата държава се разпръснали на разни страни и завзели Илирия, Мизия, Скития. Неговите гласят Саурматите, които ние наричаме сармати, цемандрите и част от хуните обитаваха местности, които им бяха отпуснати в Илирия до Кастра Мартена. Ирнак, един от помладите синове на Атила, си избра за селище на своите най-крайната част на малка скития. Неговите братовчеди Мензър и Озиндур се установиха в брегова Дакия и завладяха градовете от Хиск и Алм. Много хуни се стичаха тук и получаваха селища в Румъния. Според Йордан излиза, че след разпадането на Атиловата държава хуните са населявали малка скития, местности край реките Осъм, Искари и Лом, значи Мизия, и също така и Лирия до Кастра Мартена т.е. днешна Сърбия и Западна България до Камрахово. Отказаното до тук се вижда, че във времето, когато император Зенон се качил на престола, целият балкански полуостров е бил заед от хуни. Хуните са заемали тогава Скития, Мизия, Илирия и Тракия. За характера на тези хуни ще се осветлим и от онова, което пише за тях Йоан Малала. Малала е писател от 6 век. Той като описва царуването на император Юстиниан, говори и за хуни в Тракия. Тъй, например, на едно място той казва, около това време дойде при ромеите царицата на сабирските хуни. Една юначна, многоимотна и умна жена на име Воа, вдовица с два малки сина и сто хиляди войска. Тя господстваше над хунската земя след смъртта на мъжа си Влаха. На гостите били дадени от император Юстиниан царски подаръци, разни вази от злато и сребро, чрез което не само че я примирил, но тя заробила два други хунски царя, които перскийският цар Коат бе взел на своя страна срещу Ромеите, за което се бе отправила срещу Коат персийският цар с 20 000 войска. След сблъскването цялата му войска била унищожена. Един от царете на име Тирангс постави в окови и го изпрати на император Юстиниан в Цариград, който и не го распна на вила от оная страна на брега до Свети Конона. Другият от хунските царе на име Глом бе убит в сражението от войските на царицата. В същото време царуващият близо до Босфора хунски цар на име Грод се сдружил с ромейте, дошъл в Цариград и бил осветен. След като бил осветен, дадени му били много дарове и бил изпратен в собствената си земя, за да пази Босфора и ромейската земя. Този град бе построен от Ираклия от Испания. Той трябвало да дава на ромейте всяка година данък волове, от което си е получил името Восфор. В него били поставени известно число ромейски войници, а всъщност и италианци, на които викаха испанци. Над тях бил поставен трибун, та да заедно да пазят града. В града ставаше търговия между хуни и ромей. Същият цар, след като бил направен християнин, отправил се за собствената си земя, която е близо до Босфора. Важните обстоятелства, които изпъкват от свидетелствата на Малала, са, че хуните са пазили Босфора. От това излиза, че те не са били нещо съвсем чуждо за Римската империя. Също така е важно, че хуните са били християни, защото се казва, че когато хунският цар отишъл в Цариград, бил осветен, т.е. просветяван в християнството. Хуните са се просветявали в християнство и друг път след го разпоменатия случай. Тъй, например, цариградският патриарх Никифор, който идентизира хуните и българите и на когото главно са се опирали нашите историци, когато са описвали по-стария период от нашата история, за година 618 пише. След изтичане на известно време господарят на хуните дойде със своите първенци и ураженосци в Византия и поиска от императора да бъде посветен в християнство. Това било прието на драго сърце и хунските първенци били приети от свещената капалня от римски първенци, а техните придружници от придружниците на последните. След като били посветени в свещените таинства, раздадени им били царски подаръци и достоинства защото на князете им били дадени титлите патриции и били изпратени най-приятелски в хунската земя. Този хунски цар, вероятно, е бил орган, роднината на Кобрат. Него го наследи Кобрат. В нашия труд седмичните дни като белег на старо християнство, у славяните, сме посочили, че това ходене в цари град не е било с цел за ново покръстване, а с цел да се ловят кумове или пък може би е било с цел за обикновено черкуване и до днес даже хора от далечни местности ходят на черкуване в известни манастири. Ако хуните по време на Юстиниан са били християни и пазители на Босфора, то не може да се мисли, че хуните от 618 година не са били християни. Те са ходили в Цариград повече да се черкуват, отколкото да се новопрокръстват. Върху хуните няма да се простираме повече, защото хунският въпрос е голям и мислим да напишем за него отделен труд. За сега нека само кажем, че по време на Зенон и Юстиниан хуните са съставлявали населението на Тракия, Мизия и Лирия, Скития. Като имаме това предвид, ще можем да си обясним много други работи. Така, например, в нашата книга «Пра отечеството и пра на българите» страница 97109, ние доказахме, че римските войници и военачалници, които под водачеството на Белизар са защитавали Италия по време на Юстиниан, са били хуни, славяни и анти. Тези войници обикновено са събирани в Тракия, Илирия и Мизия. Сега това става още по-ясно. Ако хуните в Юстиняново време са защитавали Босфора, ако Юстинян с тях е трябвало да си служи, когато е имало нужда да воюва с персийци и други, то разбира се, че същите тези хуни е трябвало да бъдат изпратени и срещу готите в Италия, вандалите в Африка и така нататък. В гореспомената книга ние бяхме посочили, че хунът Айган бил от дома на Белизар, от което изпъкваше, че самият Белизар е бил хун. Сега и това става по-ясно. Белизар е родом от Германия, а това място тогава е било обитавано от хуни. Тези хуни са българи. Че хуните са българи сме доказвали във всички наши книги. Обаче сега ни интересува какви са били споменатите в Тракия и Македония хуни. И за тях именно казваме, че са българи. Евагрий пише, че Виталиан е стоял на чело на хуни, а Теофан пише, че Виталиан е стоял на чело на хуни и българи. Евагри пише, Виталиан, тракият с порождение, като оспорваше властта на Анастасии, опустоши тракия и мизия чак до Одесос, Варна и Анхиало. Той се доближи бързо до цари град на чело на едно безбройно множество хуни, описвайки същото събитие. Малало употребява названието българи. В неговото царуване тракиецът Виталиян, под предлог, че ще освободи изгонените епископи, събрал войска от Хуни и Българи и завзел Тракия Скития, Мизия Варна Чак до Анхиало. Теофан говори същото. Той пише, че Вителиан, през 505 година, събирал в Скития и Мизия и съседните им местности православни, за да идат срещу безбожния Анастасии. Тези православни, които са събрани в Скития и Мизия, са били българи и хуни. Тази година Виталиан, като заел цяла Тракия, Скития и Мизия, водейки със себе си огромно число хуни и българи, завзел Анхиало и Варна. Вижда се как българското име се изтъква редом с хунското. Важното, според Теофан, на което трябва да се обърне внимание, е, че тези православни българи и хуни са били събрани от Виталиан в Мизия и Скития и съседните им провинции. От това излиза, че тогава Мизия, Искития и други са били населени с българи. Това се потвърждава и от Зонара. Той пише, че император Анастасий съградил стена срещу нахлуването на мизийците, сиреч българите и скитите. Според Евагри, изграждането на тази стена е почнато в 507 година. Евагри казва, че императорът извършил едно забележително дело на сгодно място в Тракия, 208 стадии далеч от Цариград, град, което се наричало Дългата стена. Тя се простирала от едно море до друго, като на места правила града на остров. Тази стена била направена против нахлуването на варварите от Черно море и колхиците от Азовско море. Черноморските поселници са мизийци и тракийци. Зонара нарича тези мизийци българи. Той пише «Хиц Анастасиус Лонгум Мурум Куидице батур е и магно мари и пертинентем уское ад селибриям цундидит проптер инкържен с мисурум сиве булгарум ец Понеже тази стена е строена в 507 година, когато бе подхванал Виталиан своите военни действия против Анастасии, то е явно, че тя е строена против него или против народа, начало на който е стоял той, т.е. против българите. Според Малала и Толфан, събраните в Мизия и скитие в италианови войници са били хуни и българи. Според Зонара поселниците на Мизия в същата година, против които е градена стената, са били само българи. Ето как хунското име на мизийците е изчезвало и се е заменяло с българско. Мизийците са били българи по нова време и според Комес Марцелин. Той в своята хроника за година 535 пише «Зита Патрициус ин мисия към хосте Българон» Цунградиенс а театрум супериер инвенитор. Патрициицита, след като се сблъска в Мизия с неприятели българи, намери се на горното течение на реката Янтра. Поселниците на Мизия, значи, пред 535 година, т.е. по времето на Юстиниан, са били българи, както ни описа Йордан Хунските заселвания след разпадането на Атиловата държава, би трябвало да бъдат хуни. Че името хуни е изместено от името българи, се вижда най-добре от следните разкази на Малала и Теофан. Малала, който е по-стар, употребява името Хуни, а Теофан, който е по-млад, употребява името Българи за един и същ народ. Събитието, което двамата описват, е станало по време на император Юстиниан. Според Теофан през 531 година. Малала. Теофан. При същия император два хунски военачалника навлезли с голяма войска в Скития и Мизия. Срещу тях – Излезли румейските военачалници Болдари и Юстин. Сблъскали се и Юстин паднал в сражението. На негово място военачалник на Мизия бил направен Констанциол Флоренциов, а хуните, плеч косвайки, нахлули чак до Тракия. Срещу тях излязоха военачалниците Констанциол и Годила, военачалникът на Илирия, Аск Хун, който е приет от свещеното къпане от император Юстиниан. Хуните били заобиколени, и след като мнози нападнали в сражението, разбягали се. Била им завладяна цялата плячка, като при това им били убити и двата царя. Като се връщали, ударили на нова хунска сила. Обаче ромейските войводи били изморени и не били в състояние за ново сражение. Затова обърнали гръб. Хуните преследвали бягащите и хванали ромейските войводи с хвърляне на примки. От тях годила веднага разрязал с меч примката и се измъкнал, а Констанциол който бил хвърлен от коня, и Аск били задържани. За тях императорът дал 10 000 монети. Констанциол се завърнал в цари град, а Хона Аск с много други пленници отвели в своята земя пленник. След това настанал мир в тракийската страна. Тази година навлязоха българите. Два царя с много българи и други в Скития и Мизия. Военачалници бяха на Мизия, Юстин, а на Скития – Болдарий. Те излезли срещу българите, завързали бой и военачалникът Юстин паднал в боя. На негово място бил направен военачалник Константин Флоренциов. Българите навлезли чак до Тракия. Срещу тях излезе военачалникът на Илирия Ак, Хун, който е приятел от свещеното къпане от императора. Ромеите заградили българите и избили много от тях, отнели им всичката плячка и като убили двамата им царя, нанесли с храброста си блестящи победи когато зарадвани се връщали от сражението, други българи ги посрещнали и уловили с примка. Годила разсякал примката с меч и избягал, а Константин и Ак били заловени живи. За Константин били дадени хиляда монети, та се завърнал в цари град. Ак бил завладян в собственото си отечество заедно с другите пленници. В този пример виждаме, че в един и същ разказ един и същ народ е назован от по писател Малала като хуни а от по-новия писател Теофан, който преразказва Малала, като българи. И тъй хуните в Тракия, Мизия и Илирия са българи. А от това излиза, че българите, към които се бе обърнал през 478 година Зенон за помощ против готите, са населявали Тракия, Мизия и Илирия. Император Зенон не е направил нищо друго, освен, че се е обърнал за помощ към местното население против застрашаващия го Теодорих. Освен посочените данни, че българите по време на Зенон са поселявали Балканския полуостров, нека обърнем внимание и наследните. Теофан год. 494, пише, че българите нападали Илирия и Тракия. Македония се намира между Илирия и Тракия. Тъй, че българите, които са нападали Илирия и Тракия, са били в Македония. За година 499. Комес Марцелин пише, че българите нападали Тракия и били разбити от Арист, илирийския военачалник. И това сблъскване е било в Македония, защото Арист е бил илирийски военачалник, тъй че той е защитавал своите граници от към Тракия, а Македония лежи между Тракия и Илирия, докато българите са поселявали Македония като маса още преди 470 година. Славяните, както споменахме, се чуват за пръв път по Дунав през 547 година. Тоест, приблизително едно столетие по-късно. А пък по славянчването на Македония се било захванало в 775 година, когато славяните били дошли до Солун и Елада. Българите са били в Македония и Солун преди славяните, затова Македония е по-напред българска, а после славянска. Следователно, македонските българи се наричат българи, защото са си българи, а не защото са по славяни. Понеже показахме, че българите са по-стари поселници на Македония, Тракия и Мизия от славяните, то от това не трябва да се разбира, че българите не са славяни. Българите и славяните са един и същ народ, но различно наричан. На този народ най-напред са викали скити, гети, масагети, хуни, българи, а по-късно са започнали да му викат и славяни. Това сме посочили ние в нашата книга Праотечеството и Пере. Страница 163-183. Че ние тук имаме повече промяна на имена, отколкото промяна на народи, се вижда и от самото естество на работата. Вижда се от това, че до едно време известни писатели наричат един и същ народ, например, Хуни, а след това го наричат Българи, Славяни и Пере. Обаче това се вижда и от свидетелствата на старите писатели, които ясно говорят, че е станала промяна на имена. Така, например, Йордан, който е роден в 500 година, като описва народите, които са живели в старо време в Скития, говори. По-нататък навътре е Дакия, която е защитена от стръмни планини, които я обкръжават като венец. Наляво от нея, където границата върви към север, от изворите на Висла, върху големи пространства живее многобройният народ на венетите. Макар и техните наименования да се променят според техните поколения и седалища, най главни имена са си пак тези на славяните и антите. Славяните заемат земята от града Новидунум и тъй нареченото Морзенско езеро, чак до Днестър и на север до Висла. На место в градове те живеят в блата и гори. А пак антите, най-храбрите измежду тях, живеят по брега на Черно море от Днестър до Днепър, които реки са отдалечени една от друга на много дни ход. До брега на океана, дето се излива Висла с три устиета живеят видиварите, които са събрани от разни родове. За тях, тъй също до океана, живеят естите, един твърде миролюбив народ. На юг от тях живее храбрият народ на агацирите, който няма понятие от земеделие, а живее само от скотовътство и лов. За тях пак над Черното море се простират селищата на българите, които са известни с злините, които вследствие на нашите грехове ни нанасяха, според Йордан Венети, славяни, анти видивари, ести, агацири, българи са един и същ венецки народ, обитател на Скития, който е получавал наименованията си според поколенията си и седалищата си. Ето как се е обяснявало това, че на един и същ народ днес са викали тъй, а утре инак границите на българския народ. Около времето на Аспарух. От 505 до 520 година Виталиан е стоял начало на православни българи срещу императора Анастасии тези българи той бе събрал в Мизия и Скития и съседните им провинции, т.е. Тракия и Илирия. Теофан казва, че след като разбил войските на Анастасии, Виталиан бил заел цяла Тракия, Мизия и Скития. Това заемане на Тракия, Мизия и Скития не трябва да се разбира в смисъл, че ги е покорил с меч, след като е бил разбил владетелите им, а в смисъл, че е стоял начало на населението на тези местности, защото той в тях събра своята войска понеже това население е било българско, то границите на българския народ са се простирали до там, докъдето са се простирали тези местности. Няколко години след дейността на Виталиан, през 531 года, Юстиниянови войводи воювали, както посочихме по-преди, с българи в Мизия, но били разбити. След това поражение над Юстиниановите войски в Тракия настанал мир. Тракия, Мизия и Скития, значи и сега си оставали български, ако след победите на българите настава мир. Тъй, че и от тези факти се установява, че българите са поселявали тогава Тракия, Скития и Мизия, и следователно, че българският народ се е простирал до там, докъдето са се простирали въпросните местности. На юго-исток тези граници са достигали до Черно море и Босфора. Тъй, например, а. Император Анастаси през 507 г. е градил стена против българите недалеч от град Б. В началото на Юстиняновото царуване Хунският царгрот, чието царство е било близо до Босфора, е бил пазител на Босфора и Пере. До това убеждение стигаме като следим развитието на българския народ, до същото убеждение се стига и след като се проследяват византийските действия срещу българите. Когато византийските императори се поусилили, те захванали да нападат българите и по сушата. Това се започнало от най-силния господар, който е седял на византийския престол – Константин Копронима. Теофан пише, че през 751 годен императорът тръгнал на война срещу България и стигнал Верегава, обаче българите го посрещнали в клисурата и го разбили. Значи Верегава е спадала тогава към България. След пет години византийският император пак нахлул в България и стигнал до Тунджа понеже Тунджа се влива в Марица при Одрин, то е явно, че Одрин е спадал в България. Трети поход на византийците срещу българите по суша се счита походът на Никифор в 799 года. Теофан пише, че тогава Никифор тръгнал на война срещу България и завзел Одрин. Одрин, значи, тогава е спадал към България. Одрин е бил столица на тракийското племе Бесите и се е казвал Орестия когато в началото на II век римляните завзели Балканския полуостров, той и Орестия била завладяна от наследника на император Траян, император Адриан, от когото и получила сегашното си име Адрианополис. Лев Дяком разправя, че Адриан го завзел, след като победил скитите, от което излиза, че Одринско се е поселявало от скити, а скитите се идентизират с хуните и българите. Скитите се идентизират с хуните и българите в по-ново време а в по-старо време под скити са се разбирали даже и германците. Адрианополис стоял под римска власт до падането на Западната Римска империя. Византийците или гърците отиват до него, както споменахме, най-напред в 756 година. През 799 година влизат в него. Окончателното завладяване на Одрин е станало, когато се завладя и останалата България, т.е. когато бяха завладяни Плеслав и Охрид. И тъй, че българите са поселявали Тракия до Черно море и Босфора, се вижда не само като се проследяват българските действия против Византия, но и като проследяват византийските действия против българите. На юг българите са опирали до брега на Егейско море, защото Солун е бил поселяван от българи от много старо време. За границите на запад и север може да се каже следното. На запад българите са владеели Сирменската област, т.е. днешна Славония, и Харватско, и маджарско до Камфриао и днешна Виена. Около Сирмиум българите се споменават още преди идването на готите. Латинският писател Енодий в една своя реч, която е държал в похвала на Теодорих Велики, казва за българите, че са народ, на който преди идването на Теодорих всичко е принадлежало. А латинският писател Касиодор, който е бил видна личност в двора на Теодорих, пише в своята хроника, че Италия завзела Сирмиум след като Теодорих разбил българите. И от единия, и от другия писател българите се описват като множество, което е заемало онези места. Освен това в Панония и Дакия е била и държавата на Кобрат. Първото доказателство за това са съобщенията на Никифор и Теофан, че Кобрат умрял на запад. Обаче в това ще се убедим и от други сведения. В хрониката на Фредегар за година, 631 върху 2 се говори за българите следното. В тази година настана в държавата на аварите, на които викат хуни, силно скарване, караха се един авар и един българин за престолонаследството. Двамата събрали голяма войска и се биеха един с друг. Най-сетне българите били победени. Девет хиляди сега от тях бяха изпъдени с жени и деца из Панония и се обърнаха към Дагоберт с молба да им отстъпи постоянни селища в страната на франките. Дагоберт им каза да презимуват временно у баварците, докато той се посъветва с франките, какво да се направи по-натам. Когато те сега се бяха разпръснали по къщите на баварците да прекарат зимата, Дагоберт издаде заповед до баварците, че за една нощ всеки да избие в къщата си българите с жените и децата. Това бе веднага извършено от баварците. Само цеко с 700 мъже, жени и деца остана от българите жив като избяга в марката на Венедите, дето той със своите още много години живя при Валук, княза на Вендите. Във връзка с горното събитие, Павел Дякон за година, 667 се говори следното. По тези времена, не се знае по какви причини, един български княз наима отсеко напус на име Алцеко напусна своя народ и дойде с всички хора на своето княжество, съвсем мирно в Италия при краля Гримуалт и обеща да му служи и да живее в неговата земя. Кралят го изпрати при сина си Ромоалд в Беневен с заповед да му даде нему и на народа му място. Ромоалд ги прие любезно и им отстъпи обширни селища, които до тогава бяха съвсем напуснати, а именно Сепианум, Бовианум, Изерния и други градове със своите области, а пък на Алцеко измени името на чина от дук на Гасталт звезда. Тези българи живеят и днес в казаните местности и макар, че говорят латински, никак не са изпуснали с употреба и своя си език. Една твърде често споменава на лангобардска длъжност. Гасталдът е бил заместник на краля в по-малки околии и като такъв е бил пръв след херцога. Като съпоставим тези два разказа, които макар да излизат от две различни гледища, виждаме, че е имало революция между аварии и българи и че е имало български скитания. Има малка разлика, що се отнася до времето. Фредегар пише, че къвгите са избухнали в 632 година, а Павел Дякон пък пише, че българите на Алцек дошли в Италия през 667 года. Това е възможно. Тези българи са ходили при баварците, връщали се при венедите и най-сетне след 36 години ще да са се отправили към Италия. Горе изложеното се потвърждава от византийския хронограф Никифор. Той за година 634 пише, че Кобрат, роднината на Орган, господарят на Хоногундорите, възстанал срещу аварския Хаган, изпъдил с псовни аварите и после проводил пратеници до Хераклии, та свързал мир с него. Това събитие е станало през 634 година. А в 632 година, според Фредегар Българи и Авари, се карали за престола. Така че е вероятно това да е едно и също събитие. Във връзка с тези къвги трябва да стои и избягването на Аспарух в устието на Дунав. Моисей от хора не говори за Аспарух следното. Вътрак ай две горе и реки, и за Которейха одна, Даноба, деля си на шести рукавова, образуюта озеро и острова, на Заеваема и Пюки. На Етома острове живета Аспарахрука, рука, съй на хубрата, бежавш ай от Ахазара, изгора българскиха и прогнавш ай авара на запада. Она е поселил се на Етом месте, от посоченото до тук ясно изпъква, че е имало размирици между българите около 632 година. Трябва сега да се види на кое място са ставали те. Това място е било в Панония и Дакия, защото аварите там са живяли по това време и Алцеко оттам е излязал, като е отишъл в Бавария, с която преди да дойдат маджарите са граничили българите. Той не е тръгнал от Дон и Волга. Да се дойде от Волга и Урал с жени и деца до Бавария е трябвало не по-малко от една година. Освен това, за да се дойде от Волга до Бавария и Италия, е трябвало да се мине през земите на много народи, а това не би било тъй безпрепятствено. Българите в случая не са направили нищо друго, освен да преминат в съседната на Панония страна. А Аспорух оттам е бягал за устието на Дунав, понеже хазарите и аварите, с които е имала работа, там са живеели. Той пропъдил аварите на Запад, т.е. правило нова, което според други писатели било направено от Кобрат. Горните събития са засегнати и от Теофани и Никифор. Те разправят, че кобрат или кровът умрял не на запад, че имал пет сина, които той съветвал да живеят задружно след неговата смърт. Синовете обаче не послушали съвета на баща си, а щом умрял баща им, скарали се, разделили се и тръгнали на разни страни и така нататък. Същинските думи на двамата автори са следните. Никифор Теофан, обаче те не послушали бащините си съвети, Късо след това се разделили и всеки тръгнал със своя народ. От тях първият син, на име Басян, повинувайки се на бащиния си съвет, живее в земята на своите предци и до днес. Вторият котрак минал реката Танай и се заселил на среща. Четвъртият преминал Дунав и се заселил в Панония, която сега е под властта на аварите, като свързал договор с поселниците. Петият се преселил в Равенския Пентапол, дето е трябвало да плаща данък на римляните. Третият брат на име Аспарух преминал реките Днепър и Днестър и се задумил до Дунав, дето намерил удобно място за живеене, което на свой език наричали Ого и което е мъчно достъпно от неприятели непревземаемо. Разделеният и разпръснатият по този начин народ бил веднага налетян от хазарския народ, който излязал от вътрешността на тъй наречената Берила, която е близо до Сарматия, и това като направил, стигнал чак до над Черно море, подчинил под властта си Баян и го накарал да му плаща данък. Когато император Константин научил, че старите римски граници се опустошават от народа, който живее по Дунав, изпрати тежко въоръжена войска в Тракия, въоръжил и флот и тръгнал да отблъсне този народ. Малко време след смъртта на баща си, петте деца пристъпили към раздяла на царството и решили да се отделят с подчинение под тяхна власт народ. Първородният син на име Батбай, държейки на бащината заповед, живее и до днес в земята на своите прадеди. Вторият от братята на име Котрак, като преминал реката Танай, настанил своето селище на противната страна на първородния си брат. Четвъртият пък и петият, като преминали реката Истер, а всъщност наричана Дунав, единият отишъл в аварска панония и се подчинил на аварския хаган, за да бъде под властта му Другият отишъл в равенския Пентапол и се подчинил под властта на християните. Третият пък брат на име Аспарух преминал Данапър и Данастър и завзел Олга на север от реката Дунав. Между него и нея намери място, укрепено и непревземаемо от всяка страна. Тъй разделени в пет части, те били малки и слаби. Тогава излезе големия хазарски народ от вътрешността на Берзилия, т.е. първа Сарматия, и завладя всичката отвъдна земя, чак до Черно море първият брат Бадбай, един от първите архонти на България, трябвало да плаща данък, който данък се плаща и до сега. Когато император Константин Погонът научил, че неочаквано някакво си мръсно и нечисто племе живее отвъд Дунав в огла и напада и ограбва близките до Дунава земи, т.е. владяната сега от тях земя, а тогава владяна от християните, силно се обезпокоил и заповядал на всички теми да преминат в Тракия, къде е живял кровът според Никифор и Тофан. Никифор и Тофан изрично ни казват, че е умрял на запад. Затова той е живял на запад. Неговите селища ще да са били около Сирмиум, в Дакия, защото оттам се разпръсват неговите синове. Четвъртият преминал Дунав и се заселил в Панония. Панония лежи на югозапад от Дакия. Тъй, че четвъртият син не е направил нищо друго, освен, че е мръднал на запад до Панония е опирала реката По. Недалеч от Венеция, на юг в Италия, лежи Равена. Петият син според Никифор и Теофан бил дошъл в Равена, а Алцеко, според Фредегаровата хроника, след като се спасил от баварците, дошъл при Венетите, откъдето после ще да е минал на юг към Равена. Първият син, Баян, наследил баща си и си останал в страната на своите прадеди. Тази страна е била Дакия, днешно Влашко. Това се установява от факта, че го налетели Хазари, идейки от вътрешността на Берзулия, която е първа Сарматия. Първа Сарматия е била местността, където е днешна Галиция. Там, в Седмоградско, по реката Марис, описа хазарските селища още Херодот. Тъй, че в случая хазарите се излезли от към малките Алпи и са нападнали българите, на които селищата според тези сведения трябва да са опирали до Галиция. Те разпростряли своето владичество на север от Дунав чак до Черно море. Завладяли са били, значи и днешно влашко и маджарско. А понеже Баян е живял в бащината си земя, ток обратовата държава е била в днешно влашко и маджарско. Смущение будят тук думите Днепър, Днестър и Танай, но понеже те се явяват противоречиви на всичко друго и не стоят във връзка с останалото, то те ще да са притурени по-късно, когато по политически съображения българите започнаха да се рисуват като чудовища. На тази мисъл ни навежда и това, че гърците казват на Днепър и Днестър, Биристенис и Тирас. Днепър и Днестър са по-нови названия, което показва, че те са добавени по-късно. Освен това, Теофани и Никифор не са имали точна представа за тези реки. Например, според тях Волга се вливала в Азовско море, Адон се вливала в Волга и така нататък. Което, разбира се, не е вярно. Според тези думи би трябвало българите да са живяли от там реката Дон, обаче това противоречи на факта, че първите селища на българите, пак според Никифор и Теофан, са били до Черно море. Че българите са имали работа с Авари и Козари, които в 7 век не са живели по Волга и Урал, а в Панония, Дакия и Карпатите, че Кобрат е умрял на запад, че Хазарите, нападайки българите, завладели местности, чак до Черно море, а реката Дон не опира до Черно море, тъй, че ако Баяновата държава беше оттък реката Дон, не би могло да става дума за Черно море. Противоречи на факта, че Кобрат е бил в съюз с Хераклии и е взимал подаръци от него, което доказва, че Кобратовата държава се е допирала до Византия и следователно не е била по Волга и Урал. Че Кобрат е наследник на орган, т.е. че Кобрат се счита за тукашен, а не за от към Волга или пък за живеещ по Волга и така нататък. А що още Кобрат и Орган са имали отношение с Византия, не може да се мисли, че неговите синове са дошли от към Волга и Дон. Казаното до тук се е потвърждава от славянския летопис на Нестор. Нестор пише: Помнозеха же временеха сели сути, словене по Дунаеви, къде естина и неогориска земя и българиска, къде е била българската земя, когато е писана Несторовата летопис. До Огорската, т.е. в Дакия и Панония. По-натам в глава 8 римско на същото издание се казва При словенския народ, който живее по Дувава, както казахме, дойдоха от Скит, т.е. от Козарите, тъй наречените българи и се установиха по Дунава и бяха насилници на словените звезда. Това твърдение на Нестор, че българите насилвали славяните, се взима като доказателство от привържениците на чуждия происход на българите, че българите не са славяни. Като че ли славяни не могат да насилват славяни. Заблуда се прави и като се идентизира славянското племе, словените са славянската раса, когато всъщност словените са само едно от племената на славянската раса, към която са спадали още българи, а Газири Венети, Анти и Пере. Като се казва, че българи налители на Словени, трябва да се разбира, че е имало връжда между славянските племена, а не че българите не са славяни. Както и да е, този разказ е важен по две съображения. А, че българите са нападали славяните още когато славяните са живеели по Дунава. Тоест, в едно много старо време, иба, че българите са дошли от козарите. Важно е сега да се види къде са били тези козари на Нестор. По този начин отново може да се узнае къде са живяли българите. Още Херод отбележи, че козарите живеят по реката Марис в Седмоградско и Западните Карпати. Там се разбираха селищата на козарите, и от посоченото по-горе от Теофан и Никифор там се разбират техните селища и според Нестор. Понеже според Нестор козарите са живели по планините и често налители на поляните, и понеже поляците и по време на Нестор са поселявали днешното си отечество, то е явно, че козарите според него са живели по Карпатите в Галиция и Малорусия че козарите са били съседи на поляните, се вижда от следния цитат на Нестор от глава 12 римско. По тези години, подир смърта на тези братя били натиснати от древляните и други околни, и ги възлетели козари, които седяха в планините, т.е. в горите, и тогава рекли козарите, ще ни платите данък. Поляните решили и им дали меч от дим. И в екс Айвита глава Нестор говори, че козарите взимали данък от поляните. От всичко се вижда, че козарите според Нестор са живели по Карпатите в Галиция. А понеже българите са дошли на Дунав от към козарите, то излиза, че са живели в днешно Маджарско. По този начин се потвърждава онова, което Нестор бе казал попреди, че славяните са живели по Дунав, където е била тогава Угърската земя и Българската. Тоест, слага Българската земя там, където е Угърската. Нестор потвърждава Никифор и Теофан не само, що се отнася до това, което казахме досега, но и в това, което се отнася до съюза на Кобрат с Хераклий. По-рано посочихме думите на Никифор, че Коврат, господарят на хоногондурите, пропъди лаварите и свързал мир с Хераклий. Нестор пък, като говори, че при словените, които живели по Дунав, дошли от към козарите българи, та ги насилвали, продължава. А подир това дошли угри и наследили словенската земя. Тези угри отишли при Раклии, с когото нападнали хоздроя, персийския цар, в същото време били и одрите, които ходили срещу Иракли и за малко не го хванали. Тези одри воювали против словените и измъчвали долебите, които са тоже словени и насилвали жените на долебите. Събитието, което ни описват Нестор и Никифор, е едно и също, само че различно изразено. Според Никифор, господарят на хуногундорите пропади лаварите и свързал мир с Херакли. На Никифоровите хоногундори Нестор вика Угри. Разбира се, тези угри не могат да бъдат днешните маджари, защото днешните маджари са дошли в днешното си отечество чак в 897 година, т.е. 260 години по-късно. Тези угри се споменават по време на Херакли, когато за маджарите нищо не се е знаело. Тези угри не са нищо друго, освен кобратовите оногундури, от които вероятно си носи името днешна Унгария, защото маджарите са заели местностите, които по-напред са били заемани от оногундурите. Отказаното до тук се вижда, че държавата на Кобрат е била в днешно влашко и маджарско. Сега нека си поясним в какво отношение стоят споменатите в горе хуни – авари, козари, славяни и българи. Според Фредегар аварите са хуни. Той казва това не само в цитираното, но и на всяко друго място в своята хроника. Щом стане дума за авари, той веднага прибавя, че на аварите викат хуни. Според Никифор Кобрат е бил господар на хуногундорите. Според Фредегар станало скарване между Хуни и Авари, след което аварите били пропадени: Кои са българи, кои са авари, кои са бягали и кои са останали. Ако вникнем по-внимателно в тези разкази, ще видим, че при всеки случай Коврат е победителят. От гледището на Никифор, бягащите в Бавария и Равена са авари, защото според него Хуногондорите изпъдили аварите. Според западните писатели, пък бягащите са българи, а останалите са авари. Те пък дават обратни имена. Нестор, от своя страна, приближава българите до козарите, като казва, че българите дошли от към козарите и насилвали дунавските славяни. Според Никифор и Тофан това са козари, които налетели на българите. Тук пак имаме месене или идентизиране на козари, българи и славяни. Ако се излезе от гледището на Никифор и Тоофан, Дунавските поселници са българи, които са възлетени от козари, а ако се излезе от гледището на Нестор, дунавските поселници са славяни, които били възлетени от българи, но тези българи дошли от към козарите. Вижда се как се месят имената, а се мисли един и същ народ. От това излиза, че авари, козари, славяни, българи, хуни са, ако не един и същ народ, то поне народ от една раса. Това се вижда и от думите на Фредегар, че за престола се карали един авар и един българин. Аварът и българинът значи са били равноправни, ако всеки си е мислил, че има право да претендира за престола. Българите са живели в Панония и Дакия, а докъде са се простирали техните панонски и дакийски граници? Ще можем да разберем от следното. По време на Омуртаг, границата на България е опирала до границата на франкската държава. В на Айнхарт за година 824 и 826 се говори следното за изравняването на границата между франки и българи. 824. Българският крал Омортак изпроводи с писмо до императора пратеници за свързване на мир. Последният ги приел, прочел техните писма и понеже справо било чуден от новостта на работата, за да се осведоми добре за причините на това необикновено и невиждано до тогава във Франция пратеничество, Изпратил някой си Махилм от Бавария с онези пратеници до българския крал. Понеже това пратеничество не успяло в мисията си, то българският цар проводил на следващата година друго пратеничество. За година 825 Айнхард пише: Българският крал отново проводи други пратеници до императора, разбира се, за пограничните белези, за установяване на междата между Франки и Българи. За година 826 стои. Когато българските пратеници съобщили на краля си какво са направили, той изпрати Оногова, когато бе изпроводил най-напред, пак при императора, с писмо. Като му предлагаше без всякакво отлагане да се разпореди за определене на границата, или ако това не му харесва, то всяка страна да защитава своята граница, без установен договор. От цитираното се вижда, че границата на България е достигала до тогавашна Франция. Освен това, се вижда, че българският цар се е държал по-коректно от френския крал или римския император, защото е искал с договор, т.е. възоснова на справедливост, да се уредят границите между България и Франция, което много говори за характера на българите по това време. Франките обаче не са искали уреждането на границите, защото те са били онези, които са ги нарушавали, т.е. не българите са се разпростирали към Франция а франките са се разпростирали към България. Докъде географски са били българските граници, се вижда от следното, което намираме при Айнхард. За година 827 се говори. Между това, българите излезли по реката Драва и с огън и желязо опустошили седещите в Панония славяни, изпъдили техните войводи и им поставили български управници, къде точно по реката Драва са ставали тези събития, ще видим от онова, което се говори за следващата 828 година. 828. В месец февруари заседава в Ахен императорско събрание, в което между многото други предмети особено се разгледаха събитията в испанската марка. Войводите бяха намерени за виновни и, както трябва, наказаха се с отнемане на достоинствата им. Също тъй беше сменен от длъжността и фриалския дук Бълдрих, чиято страхливост миналата година – позволи на българската войска да опустоши границите на Горна Панония, а марката била разделена между четирима графове, въпросните събития са ставали в Фриал и Горна Панония. Следователно, там е била границата между България и Германия. Като започнем по границата на Фриал към север, българските граници са пресичали Моравия. В хрониката на Айнхард се споменава, че през 824 година, т.е. в същата година, когато са ходили при германския император пратениците на Омортак за установяването на границите, са били дошли и пратеници от ободритите, които са поселявали част от Моравия, за да се оплакват от българите. Там се говори: от страна на ободритите, които носят име преденеценти и които са съседи на българите и обитават допиращата се до Дунава Дакия. Беше тъй също съобщено, пристигането на едно пратеничество, което той веднага повика при себе си. Когато ободритите се оплакаха от неприятелствата на българите и молеха за помощ против тях, заповяда им се да си идат и да дойдат в определение на българското пратеничество. Срок, ободритите са живели по реката Одар, откъдето си носят и името. Те често са воювали с немската държава по реката Елба. И понеже са били съседи на българите, то българите са опирали до тях. Там някъде са били дълго време българските граници. Защото там ги намираме и 70 години по-късно. Под година 892 четем в Фулденските анали следното. От Франция победоносно потегли кралят към Алемания и отпразнува в Кралския дворец Фулмрождество Рождество Христово. Оттам тръгна към изток с надежда да се срещне с Свентобалт, но оня отказа да дойде при краля по приети обичай, не удържа над думата си и другите си предишни обещания. Кралят се разсърди от това и в Хенгист Фелдон се разговори с Дука Бразлавон, където той между другото се осведоми за времето и мястото, как би могъл да навлезе в земята на моравците. Било решено да я нападнат три въоръжени армии. Кралят събра франки, баварци и алемани и в месец юли дойде в Моравия. Там стоя той четири седмици с това множество, към което се бяха присъединили и унгарите и изгори и опустоши цялата тая местност. След това в месец септември изпрати до българите и техния срал Лаудомир пратеници с подаръци за подновяване на миналия мир, като искал да не се позволява на моравците купуване на сол от там. Обаче поради дебненията на дука Свентибалт, те не можаха да идат по сухо, а тръгнаха от държавата на Бразлаван през реката от Аграчак до Кулпа. Тогава по реката Сава с лодка в България, от горния разказ се вижда, че българите през 892 година са заемали цяло днешно маджарско доморавие. Те били молени да не дават на моравците да купуват сол, което показва, че те владеели Галиция и Седмоградско, откъдето моравците са купували солта. Също и тогава, както и попреди, българите са владели местността между Сава и Драва, т.е. днешно Харватско и Славония ако по реката Сава се отивало в България. И тъй, както в началото на царуването на Омортак, така и 70 години след него, т.е. до падането на Първото българско царство и идването на маджарите, българите на запад, са опирали до Моравия, Бавария, Фриао или до там, където днес се намират градовете Виена и Грац. Тези български граници не са случайни защото българите се споменават тук още в началото на първия век след Христа. Павел Дякон, който е роден около 720 година в Цивидале в Риао, т.е. в страната, която е граничила с българите и който е бил секретар на лангобардския княз Дидиер и е живял в двора на Карл Велики, а по късно в този на дука на Беневент, пише в своята лангобардска история, че лангобардите са били нападани, и разбивани от българите още във време на царуването на Агилмунд. Агилмунд е син на Айон, който заедно с Сибор изведе лангобардите из Скандинавия. Значи, бил един от първите лангобардски князе, чието царуване е било преди или най-малко в началото на първи век след Христа. Павел Дякон пише по този случай следното. 16. И тъй, след като лангобардите преминали реката, за която говорихме, и стигнали на отвъдната земя, застанали там за известно време. След това, понеже нищо противно не се подозирало, били спокойни и безгрижни. Обаче безгрижността, която често е майка на нещастията и тем, донесе голяма пропаст. Нощно време, и то когато по немърливост всички почиваха, ненадейно налетели върху им българи, мнозина наранили, мнозина убили и такова клане извършили в техния лагер, че убили и самия им княз Агилмунд и отвели в робство единствената му дъщеря. 17. Но след като лангобардите се са взели от тая пакост, поставили си за княз Ламисион, за когото говорихме по-горе. Ламисион, понеже бил млад и буен, бил винаги готов за бой и като искал да отмъсти за убийството на Агилмунд, чийто храненик бил, тръгнал на бой срещу българите. Още в началото на сражението лангобардите обърнали гръб на неприятеля и избягали в лагера. Що се отнася до времето, тези сблъсквания между лангобарди и българи трябва да са станали още в началото на първи век след Христа, защото тогава се предполага, че са царували споменатите лангобардски князе. А що се отнася до мястото? Сблъскванията не са били далеч от реките Алба и Йодар, защото лангобардите първоначално са живели между тези реки. От това излиза, че българските граници са опирали до Моравия още в началото на първи век след Христа. Като имаме това предвид, ни стават ясни твърденията на Енодий и Касиодор че преди Теодорих Велики всичко е принадлежало на българите, че Теодорих взел сирмиум от българите и така нататък. От Елба и Одар Лангобардите отишли в Италия. През 548 година император Юстиниан им подарил град Норикум, панонските крепости и други местности, вследствие на което лангобардите напуснали старите си селища и дошли до Дунав. Обаче не много след това лангобардският княз Албион нахлул в Италия, водейки със себе си разни народи, които тогава са обитавали горна Панония. Между тези народи имало и българи. Павел Дякун говори следното. Цертума стейт аутем, тун албиян мултус сецум екс диверсис, коас вел али регес вел и псе гентибус ад италиам аддуксисе. Ундеус куе ходи еорум инкуибус хабитант вицус гепидус, вулгарес, сарматес, панониос, славус. Норицос, Сиве, Алиис, Хуисцемоди, Номинибуса, Пеламус. Пита се, отде взеха лангобардите тези българи. Лангобардите, както споменахме, едва в 548 година напускат по покана на Имп, Юстиниан старите си селища и се заселват в Норик, откъдето те по-късно нахлули в Италия. Така че чуждите народи, които са водели със себе си, са ги взели от горна Панония, която е граничила с Норик. Там, между другото, са живяли и споменатите народи – гепиди, шваби, панонци, сармати. Затова там живели и българите, като вървят заедно с другите изброени народи. Така че имаме още едно потвърждение за западната граница на българския народ. И тъй българите са обитавали Дакия и Панония, като започнем от времето на лангобарския княз Агилмунд, готския Теодорих Велики, лангобардския Албион, лангобардския Гримуалт и българския Кобрат – и най-накрая по времето на Омуртак, Владимир и Пере. Вследствие на всичко това можем да кажем, че около времето на Аспарух българите са поселявали местността от Босфора до Моравия, Бавария, Фриаул или до там, където днес се намират градовете Грац и Виена. С установяването на това се потвърждават исторически някои филоложки предположения. Според филолозите Цонев, Ашбот и други, които ние сме цитирали в нашия труд праотечеството и праезикът на българите. Излиза, че българите са посродни с словените и харватите, отколкото са сърбите. Че славянските думи в днешния маджарски език са предимно български, че и самото название на маджарската столица пеща е от български происход и така нататък. Българите са поселявали днешно маджарско и влашко. Маджарите са заели днешното си отечество от българи, българите са поселявали и местността между Сава и Драва, където днес живеят словенци и харвати, докато сърбите, обитавайки бреговете на Адриатическо море, действително са били по-далеч от българите, отколкото словените и харватите. Критика на противните мнения. И сега, както и в по-первите си трудове, ние пропуснахме да направим един систематичен преглед на мненията по въпроса за происхода на българите. Това, няма съмнение, се отразява зле върху нашите работи, обаче то става по независещи от нас причини. А за да не се мисли, че ние нямаме какво да възразим на противните мнения, ще си позволим за сега да обърнем внимание на някои по-главни представители на тезата за чуждия происход на българите. Господстващ историкограф у нас е Иречек. Неговата история се преподава в нашите училища. Мненията, които са изложени в тази история, Лежат и в основата на историческите трудове за началото на българския народ и на нашите по-нови историописатели. За това нека видим какво мисли той за началото на българската история. На страница 168-169 на неговата история в български превод четем следното. Много полемически статии са писани за народността на аспаруховите българи и техните отношения към коренните мизийски славяни и към сегашните българи. В края на миналото столетие са били обнародвани две статии по тези въпроси. Според тях сегашните българи се признават за потомци на спаруховите орди. Едни считат древните и новите българи за татари, други мислят, че и едните и другите са славяни. Немските изследователи Тунман и Енгел са доказали, че дружината на Аспарух по происход е била татарска и за това са считали сегашните българи за пославянчени татари, като не са имали, разбира се, точни сведения за характера им и езика им. Сърби на Траич и руси над Венелин отивали противоположно. Като се убедили от собствен опит, че сегашните българи са славянски народ, те обявили, че и техните прадеди, българите от времето на Аспарух, са били също славяни. Обаче и двете партии са забравили едно много важно обстоятелство. Аспаруховите българи и техните приемници са заемали не повече от четвъртата част на онова пространство, което сега е заето от говорещия по славянски български народ. Само след изтичането на две столетия, тяхното господство се разпространило по другата страна на Балканите в Тракия и Македония, които в 679 года били вече по звезда. Затова именно не могат да считат българите, които в 679 година са живели в Мизия, за прадеди на целия сегашен български народ. Работата е в това че между сегашните и старите българи няма никаква родствена свръзка. Той е заплетен въпрос е бил решен от Шафарик в съчинението му «Словански старожитности». Според неговия възглед българите, т.е. ордата, която завзела Мизия под предводителството на Аспарух в 679 г., а също и родствената й орда при Кама и Волга е принадлежала към Уралското, т.е. Чудското или Финското племе, следователно. Била е ближна породство на вотяците, чермисите и зиряните. Той възглед е бил прият почти от всички уважаеми славянски и на славянски учени. У сегашните българи, при обсъждането на това питане, обикновено е преобладавало недостатък от научна критика или изопачено понятие за народната чест. Едва в последно време учението на Шефарик намери усърден защитник в Дринов. Той нам се чини за вярно и исторически основателно, звезда, когато Иречек е писал българската история, се е мислило, че българите в 7, 8 и 9 век са поселявали само едно малко кътче в северо България. Според сегашните ни сведения това, разбира се, не е вярно, а то изменя тезата, че българите в края на 7 век били дошли на Балканския полуостров. Три главни мисли има в цитираното. А. Че Шефарик бил доказал, че българите не са славяни, а дошли от към Волга и кама чуди. Б. Че българите не са способни на научна критика, защото имали изопачено понятие за народна чест и в... че Дринов бил усърден защитник на Шафариковото учение. Ние ще се спрем само върху първото и третото твърдение, а второто ще оставим без коментар, защото това си е една незаслужена хула против цял един народ. Защото известни негови членове не били съгласни по някои въпроси с Шафарик, чието внук е Иречек. Дринов не е бил усърден защитник на шафариковото учение. Действително в своето съчинение «Поглед върху происхождението на българския народ и началото на българската история» Дринов е поддържал учението на Шафарик. Обаче, само три години след този си труд, през 1872 година, той рязко се е изказал в съвсем противоположен смисъл. Това показва, че в първия случай Дринов е бил взел без всякаква критика едно чуждо мнение – а после, когато се е позадълбочил в тези въпроси, е дошъл до съвсем други възгледи. Ние ще цитираме и двата възгледа на Дринов. В своя поглед и пере той говори. Но ето, че около половината на седем век явява се откъм Дунава нова дружина, която ощети благите надежди на византийското правителство. На тази нова дружина е било речено да тури край на племенни живот между славените на Балканския полуостров, и да ги съедини повече в едно яко политическо тяло, което да може да спаси заедно с независимостта и народността на славените. Казваме и народността, защото е известно, че под властните на Византия народи лесно губеха народността си и ставаха безродни ромей. Тази дружина, на която бе отсъдено да запази многобройните славенски племена от византийската власт и пагубна за народността им политика, и да създаде от тях една силна славянска държава на Балканския полуостров, тази дружина, както ще покажем, не бе многобройна, но беше воинствена, защото освен войната, други занятия не познаваше. Освен това, тя не бе от славянски род, а беше от едно съвсем друго потекло и съставяше част на едно чудско или финско племе, називаемо българи. Тунман и Енгел са доказвали, че тези българи са от татарско потекло. Райчи и Венелин са ги приемали за славяни. В наши дни се появи една нова теория за тях, която ги изкарва монголи. Особено много е разпространено сега едно мнение, което ги изкарва за смес от татарско и чудско племе и ги нарича фино татари Ние приемаме шафариковото мнение, че те са били от чудско или финско потекло. При това бързаме да забележим, че нас твърде малко ни занимава потеклото на тези българи, защото този въпрос си нема мястото в историята на нашия народ, който не е техен потомък и нема нищо общо с тях, освен само името, което той случайно прие от тях. В първата половина на 7 век това племе съставяше една доста голяма орда, която скиташе между реките Дон и Волга. Около 660 година, когато умря нейният силен началник Кобрат, тя се раздели между неговите пет синове на пет малки орди, от които само две останаха да се скитат на бащиното си място. Другите три се пръснаха да си търсят землища в други някои места. Една от тях премина в Панония, друга пък влезе в Италия и се посели там в Беневенската област, а пък третата се спусна към устието на Дунава, където се изпря само няколко време. Нейният началник, третият Кобратов син, Аспарух, като се запозна тук с работите на Балканския полуостров, намери за сгодно да преведе своята орда там. В 679 година той е преминал със своята орда на юг от Дунав и Пере. В доток казаното възгледите на Дринов съвпадат с тези на Шафарик. Обаче три години след горния си труд Дринов е бил принуден от обстоятелствата да критикува Кръстевичовата Истор Ая Благарска, в която Кръстевич доказва, че българите са хуни и там е подложил на рязка критика горните твърдения. Целта на тази му критика е била да докаже противното на онова, което Кръстевич е твърдял. Под дял II Римско той оспорва твърдението на Кръстевич, че българите са живели в Азийска Сарматия. Понеже Кръстевич, между другото, се е опирал и на Никифор, и Тофан, то Дринов оспорва и тяхната достоверност. Дринов пише, пита се, могли ли са тези писатели да знаят, що се е чинило 500 или 1000 години преди тях в Азийска Сарматия, дето те според га, Крастьович поставят първоначалните български жилища. Който ще, нека им приеме свидетелствата за несъмнени, но ти, читателю, не им вервай на тези свидетелства, докато не ти ги повторят с други някои по завярване свидетелства. Искаш ли да се увериш доколко тези писатели са познавали езийска сарматия? На ти пример. Теофан казва, че през нея протича голяма река, именуема Ател, която изтичала из океана и се втичала в Азовско море. Реката Дон, според него, изтича от Кавказ и се втича във Волга. От съединението на Волга с Дон изтичала друга река Куфис и текла на някъде си звезда. Види се, че Теофан е слушал нещо за реките Танайс, Ател и Куфис, но къде текат, да изтичат, къде се вливат, за това и Хабер не е имал. Какво чакаш от такъв писател да ти разправя за жилищата на хуните и българите в тези страни? Свидетелството си за древните жилища на българите Теофан е заел от Никифор, както всеки може да се увери, ако сравни думите и на двамата за този предмет, но той го е пояснил с горе приведеното описание на Сарматските реки и го е объркал с други още мъдрувания, за които ще споменем и по-надолу. Третият византийски източник. Никифор Григора, както казахме, е живял в 14 век, та се разбира, че не е могъл да знае за вярно, да са били древните жилища на българите. От тези трима византийци повече внимание заслужава свидетелството на патриарха Никифор, та само на него ние и намираме за нужно да се запрем. При Мелтицкото езеро, казва той, към реката Кофин, намира се Стара България и земята на тайзуваемите Котраги, които са едноплемени с българите. По-надолу Никифор говори, че в 7 век българите се разделили между петте кубратови синове на пет части, от които само една останала на предното си място, а другите се разотишли на разни страни. Една минала през Ра, Донта се заселила на другия му бряг, друга отишла в Панония, трета стигнала даже до Италия, дето се и поселила, четвърта минала на Балканския полуостров. Това разселване на българите, което е дало на Никифор повод да говори за древните им жилища, и което е станало уж стотина години преди него, много прилича на басня, защото само в басните и приказките може да се допусне такова разделяне и разсейване на цял народ от петима братя. В погледа си за происхождението на българския народ, ние приведохме това Никифорово свидетелство, без да го изложим на критика. Едно защото краткостта на тази книжка не ни позволи и друго, защото ние сме уверени, че тези българи са нашите правци и не ни се щеше да се маеме на басните, що са изписани за них. Според Никифор, току в 7 век българите уж преминали през Дон и се показали в Панония, Италия и на Балканския полуостров. А ние имаме здрави свидетелства, че те са връхлители по тези места още в 5 век. Марк Аврелий Касиодор, който се е родил в 468 година, а умрял около 575 на 100 годишна почти възраст, като описва в своята летопис по-главните дела на Теодорих Велики, говори между друго, че с неговата храброст българите били победени. А Касиодоровото свидетелство може да има цена, защото Касиодор е бил съвременник на Теодорих Велики и е живял при двора му. Друг един съвременен писател на Теодорих е Енодий Тицински, който е живял между 473 и и 521 г. говори в похвалното си слово към Теодорих, че той още на млади години се прославил с това, дето разбил непобедимите до тогава българи. Еноди споменава и друга битка на готите с българите, която станала пак в Теодорихово време, но в която Теодорих не вземал участие по причина на старите си години. Касиодор ни е зачувал и два документа из канцеларията на Оскотския кралът на Рик, внук на Теодорих, който е царувал от 526 до 534. С единия той награждава някого си токолос патрицийско звание за това, че на млади години той се отличил в една война с българите, която станала около Сирмиум. С другия се дава такава награда на някого си киприян, който тоже храбро воювал с българите. Няма съмнение, че остготите още докато живееха в Панония, преди да се преселят в Италия, което стана в 487 година са били принудени да воюват с българите, които още тогава са връхлели по край Долния и Средния Дунав. А това като е тъй, си реч, ако още в пет век българите ги е имало на Дунав, дето са били и многочислени и страшни според свидетелствата на Касиодор и Енодий, как да се повярва на Никифоровата приказка, че те тук около средата на 7 век минали през Дон и се спуснали към Дунав и по-нататък? Да се каже, че те и попреди се спущали към Дунава, но са се връщали пак за Дон. А през 7 век, току отишли, та вече не се върнали. Това е нещо невероятно и пере звезда-звезда, авторът посочва неверните твърдения, защото нито Волга се влива в Азовско море, нито Дон във Волга и така нататък. Чудно е, че поне от нашата наука не са обичали да се обърне внимание на този Дринов възглед. Ето как мисли Дринов за идването на българите в края на 7 век. Той не само не защитава мнението на Шафарик, че българите дошли на Дунав като малка ордица едва в края на 7 век, а Миряско го критикува. Жалкото е само, че Дринов не излезе после да развие и защити това свое гледище, а ми мируваше и се наслаждаваше на фалшивите похвали, че той уж бил горещ защитник на Шафарик. Може би е считал непрактично да влиза в остър конфликт с виенската ученост, обаче против Кръстювич хартията е търпяла. Против него той е показал по-голяма смелост, отколкото е било нужно. Примерът на Дринов бе поддържан от по-късните български историописатели в много по-голяма степен, тъй, че ние сме сега народ, който е критически способен и има понятие за народна чест. Както и да е Дринов, е бил против мнението, че българите са дошли в 7 век от към Волга и Урал. И речековата история е написана 4 години след самоупроверженията на Дринов, тъй, че Иречек не е прав, като приписва на Дринов мнение, които той не е споделял. Сега нека видим какво е доказал Шафарик. Той е в своето съчинение, словански старожитности, след като каза, че българите са уралски чуди, пише следното. Намират се въпреки това писатели, които подведени било от мисълта да кажат нещо ново, било, че имат особено мнение за народна чест и слава. Било от неумение и неразсъдливост, Обявяват дошлите в 678 година в мизия уралски българи за прави славяни. Обаче безосновността на това предположение веднага ще се съзнае, щом се погледне с безпристрастно око на историческите източници на двата народа. Не считам за потребно да се разпростирам върху уясняването на историческата истина, която отдавна е уяснена. Аз ще добавя само някои важни обстоятелства. А всички византийски летописци на чело Стеофан и Никифор сочат българите, дошли от Волга и Дон, за по-близки до хуните и кутургурите. И самия наш хронограф Нестор ги извежда из Кития, живеещи в земята на козарите заедно с авари, угри и козари, от горе посоченото се вижда, че Шафарик не е доказал чуждия происход на българите, а просто се е присъединил към Тунман, Енгел и други, които го били доказали. Това е обичайна постъпка на защитниците на чуждия происход на българите. Всеки се хвали с другия, а всъщност никой нищо не доказва. И при Шафарик се забелязва тенденцията да се доказва, че българите не са славяни, безразлично как се доказва. Тъй, например, според него българите не са славяни, защото са дошли от Урал, но те не са славяни и поради факта, че са сродни с хуните и кутургорите, че са живели в земята на аварите, угрите и козарите, макар че тук имаме две понятия, които се изключват едно с друго – ако българите са дошли от към земята на угрите, аварите и козарите, то те не са дошли от към Урал. Или ако са сродни с хуните козарите и аварите, то не са чуди и така нататък. На иллюзия почива и твърдението, че българите според Никифор и Теофан били дошли от Волга, понеже въпросните византийци подобно нещо не са твърдяли. Теофан определя праселищата на българите тей. Нужно е да разправим за старите селища на Ногондурите, българите и Котрагите. Страната се простира на север от Евксонския понт до тъй нареченото Меотицко езеро, в което се втича голяма река от океана и Пере. Тъй, че според Теофан българската, Оногондурската и Котракската страна се простира до Черно море. А между Черно море и Орал разстоянието е по-голямо, отколкото разстоянието между София и Лондон. Неговата Волга се влива в Азовско море, тъй, че ако българите са живели на север от Черно море, от тая страна на Волга, излиза, че са живели до Днепър и Днестър, а не по Урал. Вижда се, че Теофан и други под названието Ател са разбирали друга река, а не днешна Волга. Обаче това не е всичко. Описаните от Теофан по-горе селища не са селища от 670 година, за да се мисли, че от това време българите се разпространили от Черно море към днешното си отечество. Там се споменават селищата на Оторгорите и Котургорите и от Прокоп. Теофани и Никифор са притурили към горните имена само името българи. Прокоп казва, че отургурите и кутургурите са кимарийци, а кимарийците се споменават там още от Херодот. Освен това, там се описва праотечеството на почти всички европейски варварски народи. В тази област било праотечеството на Хуни, Готи, Алани и Пере, тъй излиза, че гърците са сочили бреговете на Черно и Азовско море за праотечество на почти и всеки варварски народ за който не са знаели да кажат нещо по-конкретно. Нека към това прибавим и факта, че Теофан и Никифор обикновено идентизират българите и хуните, които, както е известно, поселяват Дакия и Панония много преди 6 век и веднага ни става ясно, че селищата, които ни описват Никифор и Теофан, не са селища от 7 век. Както и да е, те не говорят, че българите са живели под днешна Волга и Урал и следователно гръбнакът на тезата на защитниците на чуждия происход на българите се пречупва. Ако бе доказано, че българите са дошли от Урал, то разбира се, че би трябвало да се приеме, че те са уралски чуди. Но това не е доказано. Защитниците на тезата за чуждия происход на българите осъзнават, че стоят на лъжовна почва, защото обикновено избягват въпросите, които им се задават, а ако отговарят, го правят с високомерие и хули. Струвани се обаче, че няма защо да продължаваме, защото данните, с които днес разполагаме, хвърлят съвсем друга светлина по въпроса за происхода на българите. Така, например, според Шафарик българите не са славяни, защото са сродни с хуни, козари и авари, понеже той си е мислил, че тези народи не са славянски. Това сега се схваща в противен смисъл. Българите са славяни и стари тукашни жители, защото са сродни с козари, хуни, авари които са славяни и стари тукашни поселници. Днес вече не може да се говори, че българите са дошли като малка ордица през 679 година под водителството на Аспарух, защото видяхме, че в същото това време българите са живеели в Македония, Тракия, Мизия, Скития, Панония, Дакия, че западните писатели не са схващали българите като някакво си чуждо племе, а като голям европейски народ и така нататък. След всичките налични данни българите ни се представят днес в съвсем друг образ, отколкото онзи, който са имали предишните историци. Въпреки това обаче, ние бихме желали да обърнем внимание и на следното. Понеже защитниците на чуждия происход на българите чувстват слабостта на историческите си доводи, то те прибягват към филологията, където субективността намира по-голям простор. Така, например, за тях думите Боритикан и Тракан и други са турски титли, защото в тях се намира слога Кан Звезда. Нестор споменава един подовски княз на име Шерукан, което показва, че е имало лични имена с окончание Кан, тъй, че който не може да се убеди от историческите данни, че българите са дошли от Урал, нека се убеди от езиковите, когато всъщност последните са по-несъстоятелни от първите. От езиково гледище най-много се злоупотребява с тъй наречените хагански титли. Работата се представя така, като че ли титулът Хаган е бил свойствен на старите българи. По повод на това може да се каже следното. От това, че някои чужденци били титулували някой български княз Хаган, не следва, че думата Хаган е била свойствена на българския народ. Това не би следвало даже тогава, когато да речем българи нарекат своя държавен глава Хаган, защото ние имаме примери, в които руснаци наричат своя държавен глава Хаган Звезда, без обаче от това да следва, че руснаците са турци. Също тъй не следва, че славяните са латинци, понеже назовават своя държавен глава с латинската титла Цезар и така нататък. Че думата Хаган не е била свойствена на български език, личи от това, че тя не е отбелязана в никой от съществуващите езикови славянски паметници. Черноризец храбър, който е живял по време на Борис, нарича Борис в славянския превод на Манасиевата летопис, която е запазена във Ватиканската библиотека, Крум се титулува Крума ухвати Никифора царя и отсечи глава Его. Крума окова глава Никифора царя и на пивата здравица Благарома също и Омортаг се титулува в тая летопис – Българск и Емортага. В списъка на българските кнезове Аспарух и предшественика му Безмер са титулувани. Тъй, например, за Безмер се казва – си педрижаше кнажение обоно страну Дуная, а за Есперих, Еспериха и така нататък. Освен това, византийските писатели никога не са наричали българските държавни глави с титула Хаган. Ако думата Хаган беше свойствена на българския народ, то тя щеше се остави следи у българските и византийските писатели. Обаче такова нещо няма. Главен повод да се мисли, че старите български князе не са носили славянската титла княз. А турската хаган дадоха намерените напоследък каменни надписи на някои от старите български князе. Тъй, например, в тях Омортак се е титулувал, а неговият наследник Маламир, тези думи, дадоха повод на защитниците на турския происход на българите да излизат с твърдение, че старите български князе са носили титула хаган. Как обаче е станало хаган на Канас или Канес, те още не са били любезни да отговорят. По значението на думите канас и канес от езиково гледище може да се каже следното. Днешната титла княз в старославянски се е казвала. Старославянското, което е било носов звук, се е разпаднало в отделните славянски езици на ютирано А и Е, например старославянското чешки 5, обаче патек, път на цет. Старославянско, чешки 10, обаче десати и така нататък. В руски език се изразява си ютирано А. Пят – десят и пере. В български язик се изразява преимуществено се 5:10. Затова За това старославянско на руски се казва княз, а на български кнес. Тъй, че канас и канес не са нищо друго, освен славянското канас и канес, където понеже не е имало белег за звука, а в гръцката азбука се е писало А вместо А. Е. От научно гледище особено важен е фактът, че тази титла се среща в две форми. Канас и канес – защото от това ясно се установява, че имаме работа с славянския звук и следователно с славянската титла. На оногова, комуто казаното до тук не е ясно, който не е в състояние да вземе решение в този или онзи смисъл. Ще кажем, че тук има и друга мярка, с която ние ще можем да си послужим за добиване на чистата истина. Понеже защитниците на турския происход казват, че Канаси и Канес не са нищо друго, освен турското хаган, то нека да покажат поне един единствен пример в историята, където Хаган и Канас, Канес да са синоними. Тоест да ни посочат, че и някой друг турски княз на друго турско племе се е титулувал Канас и Канес. Щом намерят такова нещо, тогава те ще имат право. Докато обаче те не бъдат в състояние да ни покажат, че държавният глава на някое друго турско племе се е наричал от гърци Канес, ние ще считаме, че те нарочно гледат да заблуждават, понеже такова нещо няма. За избягване на Софизми считаме за нужно да отбележим, че те нямат право да изваждат чрез комбинации канас от хаган, както ние имаме право да го изваждаме от. Ние правим това, защото думата в никой случай не ни е предадена с гръцки букви. Та да видим как се е предавала тя чрез гръцката азбука. Тоест, как другояче би се написала с гръцка азбука думата канас, ако не. А те нямат право защото турската дума Хаган е писана твърде често с тръцки букви и тя си има вече у гърците своя форма на писане и произношение. Те я пишат. Ако гърците са я писа си Хаган във всяко друго отношение, няма защо против естеството на своя език да я пишат българските паметници Канас и Канес. Тъй, че и тези надписи не доказват нищо за турцизма на българите освен историческия и филологически доказателства, защитниците на чуждия происход на българите посочват и антропометрически доказателства. В тази връзка в критичен преглед на въпроса за происхода на прабългарите от доктор Ив Шишманов. Себена. У Ксвиксви, страница 749, четем следното. Преди откритието на руско-турската война се заинтересува за българските черепи и Вирхов и на два пъти докладва подробно за своите наблюдения, като се опита възоснова на малкото данни, които му доставиха и маренията на няколко черепа, да определи националното положение на българите. Като разглежда изпратения му от Коперницки български череп, той не намира нищо необикновено в него, само някои особености му напомнят ниските черепни форми на австралийските диваци и затова той заключава, че българите по происход не са славяни. Заключението на Вирхов бе прието от Джон Бедуе. Друго мнение, изказа в Децхамбре дикционария Еней Лоб, де Сайанса с Медицалес, бившият професор на Букурешки университет обеденаре, който от формата на българските черепи заключава, че българите трябва да са говорили едно наречие, близко с това на самоедите и тунгузите. И така на Вирхов му дали някакъв си череп. И той решил, че българите не са славяни, понеже черепът, който разгледал бил подобен в нещо с черепите на австралийските диваци. От един череп, неизвестно чие е, се прави заключение за народността на цял народ. Мнението на Вирхов се приело от Джон Бедол. Така едно просто предположение станало правило. Много по-чудовищно е мнението на Обеденаре. Той пък, като разгледал някакви си черепи, стигнал до извода, че българите трябва да са говорили едно наречие, близко до това на самоедите и тунгузите. По формата на черепа, значи вече можело да се вади заключение за неговия език. Ако следим тази логика, би трябвало, щом измерим черепа на някоя личност, да кажем какъв и колко езици говори тя. Има хора, които наричат подобни експертни издирвания шерлатания и лудост. По повод на това Шишманов пише на страница 752 следното. Няма съмнение, Вирхов има право да се оплаква, че малко са тия лингвисти, които като Диефенбах, например, да усещат важността на физическата антропология, обаче не може да се отрече от друга страна, че за това до някъде е виновна и самата антропология което се признава, впрочем, и от хора като Богданов. Ала коя млада наука не е прекарвала подобни периоди на кипеж и несигурност? Тези признаци на едно живо развитие не дават във всеки случай на никого право да нарича изобщо данните на антропологията с финделей и фолие. Ние не можахме да проверим дали Вирхов действително е основавал теория възоснова на един неидентифициран череп, защото ни се вижда чудно, че един такъв ум като Вирхов би се занимавал с подобни абсурди, а че цитираното по-горе е очевиден абсурд, няма нужда от по-нататъчно натякване. Колкото до личните имена като Борис, Аспарух, Омортак, Крум, които се сочат за неславянски, ще кажем, че от това, че горните имена не били славянски, не следва, че са турски, както и, че българите са късни пришелци. Ако не са славянски, то те са влияние на стари народи, които са живяли по тези места. Обаче, че не са славянски, не е доказано. Оспорването на тяхната славянщина не почива на принцип а просто на това, че на този или онзи така му се ще. По същия начин бихме могли да кажем за всяка славянска дума, че не е славянска. На суфизъм почива и извеждането на името българи от Волга, защото Волга в старо време не се е казвала Волга, а Ател и Идел. Освен това, името българи се чува в Панония още в пет век, т.е. в едно време, когато никой не е чувал за името Волга. И така нито от историческо, нито от филологическо, нито от антропометрично гледище е доказан чуждия происход на българите, както и тяхното късно идване на Балканския полуостров. От това, че Теофан и Никифор били писали, че праотечеството на българите се намира на северния бряг на Черно море до Азовско море, не следва, че българите са дошли от Волга и Урал. А от това, че е имало някакви думи с лога Кан, не следва, че българите са турци. От един намерен някъде си череп, който по своето измерение не бил славянски, не значи, че българите не са славяни. Като цяло може да се каже, че защитниците на чуждия происход на българите не са търсили истината, а са гледали да излезе, че българите са нещо чуждо, независимо дали е така или не е така. Цитираните суфизми често са придружавани с несвойствени на добре възпитаните хора епитети, с които защитниците на тезата за чуждия происход на българите тероризираха младото поколение, и по този начин спираха научните издирвания в противни на установените тези. Но това са временни практически похвати, които може и да носят полза на онези, които си служат с тях, но са без значение за самата истина. С посочването, че българите по време на Аспарух са обитавали Македония, Тракия, Дакия и Панония се изясняват много въпроси, а най-много тези, що се отнасят до етнографията на днешните македонци. Върху народността на днешните македонци днес претендират и сърбите, и гърците. Обаче на тези претенции сега се слага точка, защото видяхме, че българите са стари поселници на тези местности. До сега сърбите основаваха своите претенции на славянизма на македонците. Те казват, че македонците са славяни, които говорят едно средно между българското и сръбското наречие. Тоест, те са толкова българи, колкото и сърби. Затова, ако могат да са българи, биха могли да бъдат и сърби. Обаче след посоченото от нас, че македонците не са славяни, а са българи, теоретичната основа на сръбските претенции пада. Македонските българи могат да говорят какъвто си щат диалект. Този техен говор е български, защото това са то българите, така какъвто изглед и да имат те. Също падат от научно гледище и гръцките претенции за Македония и Тракия. До сега се учеше, че целият Балкански полуостров е бил на гърците, а българите били завзели една част, обаче от посочените от нас данни се вижда, че гърците не само не са владеели целият Балк Пъв, но те не са владеели даже Одрин и Солон, освен като колонисти тук-там по брега. Пък и на тези колонисти ни се вижда съмнителна чистата елинска кръв изобщо. Гръцките колонии или станции по Егейско и Черно море започват от 6 век преди Христа. Обаче тези колонисти са били скитници, морски разбойници или търговци, които са слизали по бреговете да търгуват с обитаващия сушата народ. Тези хора сигурно не са идвали с жени и деца, та да могат да продължават правилно своя фамилен живот. Тук са идвали повече мъже, които са се женили за жени от местното население. Приск разправя, че когато бил приятила, представил му се един грък, който му казал, че бил дошъл тук по търговия, но се заседял – Оженил се за една жена варварка, от която имал и деца. Твърде вероятно така е ставало и с други дошли тук гърци. Те са се женили за местни жени. А като добавим и погърчванията на българи, то в жилите на днешните български гърци едва ли тече голямо количество чиста елинска кръв. Както и да е, гърцизмът в Тракия и Македония е ново явление, което се е появило тук вследствие на гръцката култура, а основното население по тези места е било българско. Българите, които са съставлявали масата на населението на Балканите, са били физическите носители на Източната Римска империя, както и на по-късната Византийска империя. Римските войски са били предвождани често от българи, на цари градския царски стол често са седяли българи, обаче всичките тези българи са били слуги на чужди идеи. Те не са имали нравствената сила да прокарат български език, да създадат българска култура и на нея да служат а са си останали културни роби. А че културното робство предизвиква политическото, примери имаме в нашата история. Така, например, преди да паднат българите под гръцка власт в България са спорили две идейни течения. Едното течение, представители на което са били Кирил, Методий, Климент, Храбър и други било за национално писмо или за национална култура. Другото е поддържало гръцката и латинска култура покъртително ни описва храбър своя спор с противниците на славянската култура. Той ги нарича безумници, които не знаят, що вършат, обаче не могъл да ги убеди. По онова време цар Петър се жени за гъркиня и онези, които са се подигравали с славянската писменост, са получили нравствена подкрепа, а с това и надмощи. След това виждаме, че България престанала да съществува политически. Причините за угасването на тогавашна България не се дължат на това, че гърците са били физически по-силни, та победили българите, защото изобщо е съмнително дали елини са били онези, които са се сражавали против българите и дали това не са били пак българи, но наети от чужд човек против техния си народ, а на това, че българите не са имали национално съзнание и национална култура. Народ, който няма своя собствена култура, той не може да съществува като независима политическа единица. Тази истина не се е схващала от старите българи, но тя като че ли не се схваща и от новите българи. Че знанието е сила, днешните българи май не винаги имат предвид. А за да вземе македонският въпрос днешната си форма, най-много е виновна нашата научна слабост. Неприятелите на българите я виждат и бързат да се възползват. Известно е, че сърбите захванаха да водят активна политика в Македония едва от няколко години насам. Преди 25 години днешните водители на радикалната партия в Сърбия са се подигравали с онези, които са твърдели, че Македония е сръбска, когато днес вършат противното. На нас от българско гледище ни се виждат чудни сръбските постъпки, обаче сърбите от свое гледище не са те както ние си мислим. Те казват – вие, българите, твърдите, че сте били една малка ордица, която в края на 7 век е живяла в устието на Дунав. След това казвате, че тая орда, като покорила славянски племена, основала в днешна северо България до Стара планина своя държавица. А Македония, както вие си твърдите, е била заселена с славяни, които от времето на Самуил взели по някой път да се наричат и българи. Македония като славянска страна е повече наша, отколкото ваша, защото ние сме славяни. Вие сте владели в нея и ние сме владели в нея и така нататък. Ето къде намират сърбите основа за своите македонски претенции. Сърбите не биха посмели да заявят претенции за Македония, ако ние на време им бяхме обяснили, че македонците не са направени българи, а ми се казват българи, защото са си българи и пере. Гърците казват също. Вашето място е от татък Стара планина, а всичко друго от тази страна на Стара планина е наше. Вие признавате, че никога не сте владели Одрин и Солун. Защо ги искате? Когато гъркът или сърбинат ви говори подобни работи. Той е убеден, че ви говори чиста истина и е готов да се пожертва даже за това свое убеждение. Гъркът нямаше да говори така, ако ние бяхме обяснили на учения свят, че не ние от него сме превзели днешното си отечество, а че той е нахлул в нашето отечество че Одрин е тракийски, град в който гърците са влезли чак в 9 век, че Соло не основан от македонците, в който гърците са гости и така нататък. Най-после ние не сме уяснили тези въпроси за себе си. На нашата интелигенция не е съвсем ясно до каква степен македонците и одринците са българи. При самите македонци понякога се появяват отстъпници. Това е лесно обяснимо. Ако вие в училищата, във вестниците, в приятелските разговори му повтаряте, че той е направен българин, а всъщност е славянин. Той има право да се усъмни в своя българизъм или да постави българството си наравно с елинството, сръбството и така нататък. Заради тази наша забърканост в Европа се е изградило едно мнение за Македония и македонците, което не е съвсем благоприятно. Европейците си мислят, че Македония е конгломерат от народи върху който всяка от съседните държавици има по нещо право. Македонците според тях в своето мнозинство са славяни, които вследствие на културната дейност на екзархията са получили български колорит. Българизмът на македонците бил изкуствен, а не че това си е в естеството на нещата. Сърбите и гърците схващат предразположението на някои европейски писатели към подобно разбиране на нещата, та се стараят да заекчат това убеждение. И в това отношение не са съвсем безрезултатни, защото докато преди 10 години никой българин не мислеше за автономна Македония, а всеки си мислеше, че Македония, като част от българския народ, трябва да се присъедини към България. Днес най-многото, което всеки българин желае, е автономия. Пък и тази автономия се вижда на мнозина проблематична. Всичко това и много още други работи може би нямаше да бъдат такива, ако у нас. Се зачиташе и подпомагаше науката, която единствена е в състояние да обяснява подобни работи.